Глава 8. Преродения дракон. Отначало Ранд крачеше сковано и нервно до стражника. Посрещни го изправен на лан, му беше лесно да го каже. Не бяха привикали него пред Амирлинския трон. Той нямаше повод да се чуди дали ще го опитомят преди да свърши този ден или дори по-скоро. Ранд имаше чувството, че нещо е заседнало в гърлото му. Не можеше да преглътне, а изпитваше страшна нужда да го направи. Коридорите гъмжаха от хора. Слуги, забързали се за сутрешното си шетане, войни препасали мачовете си. Сред възрастните се мяркаха малки момчета с учебни мечове, които подражаваха на походката на бащите си. Вече нямаше и следа от снощната битка, но над децата се носеше усещането за тревожна бдителност, а мъжете приличаха на котараци, дебнещи плъхове. Инктар изгледа Ранд и Лан с любопитство, почти с тревога, но не каза нищо, когато двамата минаха покрай него. Кайджин висок, слаб и изпит, вдигна стиснатите си умруци над главата си и извика «Тай шар Малкиер, тай шар Манедерен, истинската кръв на Малкиер, истинската кръв на Манедерен, ран подскочи. О, светлина, защо ли вика това? Не ставай глупак», каза си той на ум. Тук всички знаят за Манедерен. Знаят всички древни сказания, в които става дума за битки. Да ме изгори дано, трябва да се успокоя най-сетне, Лан вдигна и умруци в отговор. Тай шар шиенар. Ако побегнеше, дали щеше да може да се скрие сред тълпата и да се добере до коня си. Ако тя изпрати преследвачи след мен, с всяка следваща крачка ставаше все по-напрегнат. Когато наближиха женските отделения, Лан изведнъж го сряза. Котка, пресичаща площада. Стреснат, Ранти инстинктивно възприе стойката, на която го бяха научили, си спънат гръб, но напълно отпуснати мускули, сякаш бе увиснал на жица от темето надолу. Походката беше небрежно отпусната, почти арогантна, отпусната външно. Отвътре съвсем не се чувстваше отпуснат. Нямаше време да се чуди какво прави. Завиха по последния коридор в крак един с друг. Когато приближиха до входа на женските отделения, жените там ги изгледаха спокойно. Някои седяха зад наклонени маси, преглеждаха дебели книги и от време на време вписваха нещо в тях. Други плетяха или бродираха на гергев, дами в копринени рокли, както и слугини в ливреи. За сводените порти стояха широко отворени, не пазени от никого. Нямаше нужда от пазачи. Никой шиенарец нямаше да влезе без покана, но всеки шиенарец беше готов да защити тази порта, ако се наложеше, и трябваше да се случи нещо ужасно, за да се наложи такава защита. Стомахът на раят се обърна и киселината стигна до гърлото му. Само ще погледнат мечовете ни и ще ни върнат. Какво пък, нали тък му това искам? Ако ни върнат, може би все пак ще успея да избягам. Стига да не насъскат стражите срещу нас, той се хвана здраво за стойката, предложена му от лан, като запонесал секлон сред бурно течение. Това беше единственият начин да се принуди да не подвие опашка, и да не побегне, една от дамите на Лейди, Амалиса, Нисура, остави настрана бродерията си и се изправи, когато двамата се появиха на входа. Очите й пробягаха по мечовете им и тя стисна устни, но не каза нищо. Всички жени спряха заниманията си и ги загледаха, мълчаливи и напрегнати. «Чест и почет на двама ви», каза Нисура и леко им кимна. Хвърли толкова бърз поглед към Ранд, че той не беше сигурен дали наистина го е забелязал. Това му напомни за думите на Перин. А Мирлинският трон ви очаква. Тя направи знак и други две жени. Не слугини. Двамата бяха почетни гости, се приближиха да ги придружат. Жените им сториха поклон с един косъм по-низко от Нисура. Им посочиха пътя през сводестата порта. Вярно, изгледаха рант на криво, но повече не му обърнаха внимание. Всички ни ли търсят, или само мен, и защо всички? Вътре те се оказаха точно това, което Рант очакваше. Двама мъже в женските отделения, където мъжете бяха рядкост, и мечовете им предизвикаха не една повдигната вежда. След двамата мъже оставаха групички шепнещи жени, но си шепнеха твърде тихо, за да може Ранд да разбере какво обсъждат. Лан крачеше напред, като че ли изобщо не ги забелязваше. А после се озоваха пред вратата на покоите на амирлинския трон където ги чакаха цели три Айес Седай. Високата Айес Седай, Леане, с нейния жезъл със златния пламък. Ранд не познаваше другите две от бялата и от жълтата Аджа, ако се съдеше по ресните на шаловете им. Но помнеше лицата им, когато го гледаха изумени как тича размахал голия меч по същите тези коридори. Гладки лица с всезнаещи очи. Те го изгледаха с вдигнати вежди и стиснати устни. Жените, които бяха довели Лан, и него се поклониха ниско и предадоха мъжете на Аес Седай. Лея не изгледа Ранд от глава до пети, но въпреки леката усмивка на лицето й, гласът й беше режещ. Какво си довел на Амирлинския трон днес, Ланга един, лъвче младо? Внимавай някой от зелените да не го зърне, че ще го обвърже преди и дъх да си е поел. Зелените обичат да си ги обвързват, докато са млади. Ранд се зачуди дали наистина е възможно човек да се изпоти под кожата си. Искаше му се да погледне Лан, но си спомни тази част от указанията на стражника. Аз съм Ран Талтор, син на Трам Алтор, от две реки, която някога е била манедерен. Повикан съм от Амирлинския трон, Лея не седай и идвам. Тук съм и съм готов. Изненада се от това, че гласът му изобщо не трепна. Лея не примигна, усмивката й се стопи и тя придоби замислен вид и това според теб е овчар, ланга един, тази заран не беше толкова уверен в себе си. Той е мъж, Леяне, седай, отвърна твърдо лан. Ни повече, ни по-малко. Ние сме такива, каквито сме. Айес седай поклати глава. Светът от ден на ден става все по-странен. Нищо чудно ковачът да понесе корона и да заговори на високия напев. Изчакайте тук. Тя изчезна в покоите, за да съобщи за пристигането на мъжете. Забави се само няколко мига, но Ранд се почувства притеснен от погледите на другите две АС Седай. Опита се да отвърне с равнодушие, като Лан, при което те сведоха глави една към друга и си зашепнаха нещо. Какво си казват? Какво ли знаят? О, светлина! Дали сега ще ме опитамят? Това ли имаше предвид Лан, като ми каза да посрещна изправен онова, което идва? Леа не се върна. И даде знак на Ранд да влезе. Когато Лан, понечи да го последва, тя протегна жезала си пред гърдите му и го спря. Ти не, Ланга един. Моарейн седай има задача за теб. Лъвчето ти ще е в безопасност и само. Вратата се залюля и се затвори зад Ранд, но не и преди да чуе гласа на Лан, гневен и рязък, макар и тих, предназначен само за неговия слух. Тай шар манедерен. Моарейн седеше в единия край на стаята, а в другия беше една от кафявите Айес седай, който бе видял в тъмницата. Но очите му всъщност се приковаха в жената, седнала на висок стол зад една широка маса. Завесите закриваха от части амбразурите на външната стена зад нея, но през процепите строеше достатъчно дневна светлина, за да направи лицето и трудно различимо. Въпреки това, той я е позна, а мирлинският трон. Младежът бързо се сниши на едно коляно опрял лявата си ръка на дръжката на меча, а дясната върху шарения килим и се поклони. Призовахте ме, майко, и аз дойдох. Тук сами съм готов. Вдигна глава тък му на време, за да забележи, че е повдигнала изненада на вежди. Нима, момче, в гласа й прозвуча лека насмешка. И още нещо, което не можеше да определи. Но изразът на лицето й определено не беше весел. Изправи се, момче, и дай да те погледна. Той се изправи и се постара да придаде спокойствие на лицето си. Струваше му усилие да не стисне дланите си. Три ая седай. Колко ли са необходими за да опитомят един мъж? За Лугай ни изпратиха над дозина. Нима му арейн ще ми го причини? Той срещна погледа на Амирлинския трон, очи в очи. Жената не мигаше. Седни, момче, каза тя най-сетне и му посочи стол с кожена облегалка, поставен пред масата. Тази среща няма да е кратка, страхувам се. Благодаря ви, майко. Той се поклони леко, както му бе казал Лан, погледна бегло към стола и докосна меча си с длан. С ваше позволение, майко ще остана прав. Стражата не е приключила. А Мирлинския трон ахна същисана и погледна му Арейн. На Лан ли си го поверила дъще? Трудно би било иначе да се държи като стражник. Лан учи всичките момчета. Майко, отвърна спокойно му Арейн на него отдели повече време, отколкото на другите двама, защото той има меч. Кафявата Аес седа се помръдна на стола си. Да едините ходят си с правен гръб и са горделиви майко, но са полезни. Аз не бих могла да мина без Томас, както и вие не бихте загубили Елрик. Чувала съм дори, че на някои червени понякога им се иска да си имат стражник. А пък зелените, разбира се, трите Аес седай в момента не обръщаха внимание на Ранд. Този меч, каза Мирлинският трон. Изглежда е меч със знак на чаплата. Как се е здобил с него Моарейн? Трам Алтор е напуснал две реки още като момче, майко. Присъединил се към армията на Юлиан и служил във войната на белите плащове, както и в последните две войни с Тир. След време се издигнал до ранг майстор на меча и втори капитан на етаирите. След Таилската война, Трам Алтор се върнал в две реки с жена от Кимлин, и едно бебе. Ако го знаех по-рано, щеше да ми спести много усилия, но вече го знам. Ранд зяпна му Рейн. Той самият знаеше, че Трам беше напускал две реки и че се беше върнал с чужденка и този меч, но всичко останало. Къде си научила всичко това? Едва ли в Емондово поле? Освен ако Нинив не ти е казала повече, отколкото на мен. Бебе, тя не каза и с сина си. Но аз съм негов син, срещу Тир, а Мирлинският трон леко се намръщи. Какво пък? Обвиненията и от двете страни бяха в изобилие. Глупави мъже все са готови по-скоро да се бият, отколкото да преговарят. Били могла да определиш дали този меч е истински, верен. Съществуват начини да се провери, майко. Тогава вземи го и го провери, дъще. Трите жени дори и не поглеждаха към него. Ранд отстъпи назад и здраво стисна дръжката на оръжието си. Баща ми даде този меч на мен, заяви той гневно. Никой не може да ми го вземе. Едва сега си даде сметка, че Верин изобщо не беше станала от стола си. Погледна ги смутено, мъчайки се да възвърне спокойствието си. Така, промалвия Мирлинският трон. Значи, има някакъв план в тебе, освен онова, на което те е научил Лан. Това е добре. Ще ти потрябва. Аз съм такъв, какъвто съм, майко, съумя да отвърне спокойно Ранд готов съм да посрещна това, което ми предстои. А трон направи гримаса. Лан наистина се е занимавал с теб. Слушай ме внимателно, момче. След няколко часа Инктар ще замине да търси откраднатия рок. Твоят приятел, Мат, ще тръгне с него. Очаквам другият ти приятел. Перин ли беше? Също да тръгне с тях. Ти желаеш ли да ги придружиш? Мат и Перин тръгват. Защо? макар и с закъснение, успя да добави почтителното. Майко, нали знаеш за камата, която приятелят ти носеше? Изкривената й устна показваше красноречиво какво си мисли за тази кама. Тя също е открадната. Ако не се намери, връзката между него и ножа няма да се разруши напълно и той ще умре. Ако пожелаеш, можеш да тръгнеш с тях или да останеш тук. Без съмнение, лорд Агилмар ще те приеме за свой почетен гост толкова дълго, колкото пожелаеш. Аз също заминавам днес. Моарейн седай ще ме придружи, както и Егвин и Нинив, така че ти ще останеш сам, ако останеш. Изборът е твой. Ранд се втренчи в нея. Казва ми, че мога да постъпя така, както искам. Заради това ли ме извика? Мат загива. Погледна към Моарейн, която седеше с безстрастно изражение. Събрала ръце в си. Имаше такъв вид, сякаш това, на къде ще тръгне той, е последното нещо на света, което може да я заинтересува. Накъде ли се опитвате да ме тласнете, а е седай, да ме изгори дано, но няма да тръгна по пътя, който вие ми предопределяте. Но ако мат загива, не мога да го изоставя. О, светлина, как ли ще намерим тази кама? Не е нужно да решиш веднага, каза Мирлин. Тя също като че ли не се интересуваше от избора му, но ще трябва да избереш преди Ингтар да е тръгнал, ще яздя Сингтар, майко. А Мирлинския трон ким не разсеяно. След като това е уредено, можем да минем към по-важните неща. Знам, че ти можеш да преливаш, момче. Ти какво знаеш за това? Ранд зяпна. Издебна го, докато се тревожеше за мат. Небрежно произнесените й думи го удариха като към шик. Всички съвети и указания на Лан се завъртяха хаотично в главата му. Той се втренчи в нея, облизвайки пресъхналите си устни. Едно беше да си мисли, че тя знае, а съвсем друго – да разбере, че наистина го знае. Най-после под та изби на челото му. Тя се надвеси от трона си, очаквайки отговора му. Но той имаше чувството, че и се иска да се дръпне назад. Спомни си какво му беше казал Лан. Ако тя се бои от теб, прииска му се да се разсмее. Ако тя се бояла от него. Не, не мога. Искам да кажа. Не го направих нарочно. Просто се случи от само себе си. Не искам да. Да преливам силата. Никога повече няма да го направя. Кълна се. Не е необходимо, каза Амирлинския трон. Е, това, разбира се, е мъдро от твоя страна, но и глупаво също така. Някои могат да бъдат научени да преливат. Повечето не могат, но твърде малко са родени със семето в себе си. Рано или късно, те овладяват единствената сила, независимо дали го искат или не както хайверът става на риба. Ти ще продължиш да преливаш, момче, не можеш да го предотвратиш. И по-добре ще е да се научиш да преливаш, да се научиш да го контролираш, иначе дори няма да доживееш собственото си полудяване. Единствената сила убива тези, които не могат да контролират потока й. И как очаквате да се науча? Попита той настоятелно. Моарейн и Верин седяха на столовете си невъзмутимо и го наблюдаваха. Като паяци, как? Муарейн твърди, че не може да ме научи на нищо. А аз сам не знам нито как да се науча, нито на какво. Всъщност, не искам. Искам да престана. Не разбирате ли? Да престана. Аз ти казах истината, Ранд. Обади се Муарейн. Говореше така, сякаш си обсъждаха учтиво някаква съвсем невинна тема. Онези, които могат да те научат, мъжете А.С. Седай, са умрели преди 3000 години. Никое живо същество, Айес Седай не може да те научи как да докосваш Сайдин, както ти не би могъл да се научиш да докосваш Сайдар. Птицата не може да научи рибата да лети, нито рибата може да научи птицата да плува. Винаги съм смятала, че тази поговорка е неправилна. Намеси се изведнъж Верин. Има птици, които се гмуркат и плуват, а и в морето на бурите се срещат риби, които летят, разперват дългите си перки като ръце и имат клюнове остри като мечове, които могат да разкъсват. Думите й заглъхнаха и на лицето й се изписа вълнение. Моарейн и Амирлинския трон я гледаха безизразно. Ранд се възползва от прекъсването, за да се опита да се овладее. Както Трам го беше учил някога, той оформи единичен пламък в съзнанието си и нахвърля в него всичките си страхове, търсейки тишината и спокойствието на празнотата. Пламъкът като че ли нарасна, поглъщайки всичко, докато не стана прекалено голям, за да може да си го представя или задържа повече. След това той угасна, оставяйки на свое място чувство за покой. Поръбовете му продължаваха да потрепват емоции, страх и гняв на черни парцали, но празнотата се задържаше. Мисълта се плъзна по повърхността и като песачинки по лед. Вниманието на Айес седай се бе отклонило от него само за миг, но когато отново се извърнаха към него, лицето му беше спокойно. «Защо ми говорите така, майко?» Попита той. Вие би трябвало да ме опитомите. Амирлинският трон се намръщи и се обърна към Муарейн. Лан ли го е научил на това? Не, майко. Знае го от Трам Алтор. Защо? Настоя Рант отново. Амирлинският трон го погледна право в очите и каза: Защото ти си прероденият дракон. Куполът на празнотата се разтресе. Светът също. Всичко сякаш се завъртя около него. Той се съсредоточи върху нищото и празнотата се върна светът се успокои. Не, майко, аз мога да преливам светлината да ми е на помощ. Но аз не съм Раолин Прокобник, нито Гуаир Амалазан, нито Юриан Каменолък. Можете да ме опитомите или да ме убиете, или да ме пуснете, но няма да стана питомен лъжедракон, вързан на тървалонската викаишка. Чу как Верин ахна и видя разширените от изумление очи на Амирлинския трон, твърди като синя скала това не го засегна. Плъзна се по празнотата вътре в него. Къде си научил тези имена? Настоя Мирлин. Кой ти каза, че Тарвалон е дърпал нишките на който и да е лъже дракон? Един приятел, майко, отвърна той. Веселчун, казваше се Том Мерилин. Сега е мъртъв. Моарейн ахна изненадано и той я погледна. Тя твърдеше, че Том не е загинал, но не беше му предоставила никакво доказателство а той не виждаше как един човек би могъл да оцелее, след като се е счепкал в ръкопашен бой с чезнещ. Самата мисъл за това бе твърде необичайна и се отвя от съзнанието му. Сега в него останаха само празнотата и самотата. Ти не си лъже дракон, отвърна му твърдо Амирлин. Ти си истинският прероден дракон. Аз съм само един овчар от две реки, майко. Да ще разкажи му цялата история. Истинската история, момче, слушай добре. Моарейн заговоря. Очите на Ранд се приковаха в лицето на Амирлин, но той слушаше. Преди близо 20 години аилците прекосиха гръбнака на света, драконовата стена, за пръв път, откакто свят светува. Причиниха големи опустошения до пътя си към Кайриен, унищожиха всяка армия, изпратена срещу тях, и опожериха самия град Кайриен, и с бой си проправиха път до Тарвалон. Беше зима и валеше сняг, но нито студ, нито жега могат да спрат аилците. Последната битка, тази, която наистина имаше значение, се водеше извън блестящите стени в сянката на Драконова планина. След три дни и три нощи, непрекъснати сражения, аилците бяха принудени да се оттеглят, но те вече бяха постигнали това, заради което бяха дошли, т.е. да убият краля на Каириен Ламан, заради неговия грях спрямо дървото. От тук започва моята история и твоята собствена и сипаха се върху драконовата стена като потоп. По целия си път до блестящите стени, Ранд очакваше споменът да заглъхне, но чуваше гласа на Трам. Трам, болен и бълнуващ, сипещ тайните на своето минало. Този глас се блъскаше в купола на празнотата, мъчеше се да го пробие. Тогава аз бях една от посветените, продължи му Арейн. Както и нашата майка, Амирлинския трон. Скоро двете щяхме да бъдем издигнати в сестринство, и тази нощ бяхме придружителки на тогавашната Амирлин. Нейната пазителка на хрониките, гитара Морозо, също беше там. Всяка друга призната сестра в Тарвалон беше навън да лечителства всички ранени, които можеше да намери, дори и червените. Беше призори. Огънят в камината не можеше да спре студа. Снегът най-сетне беше спрял и в покоите на Амирлин в бялата кула можехме да помиришем пушека на околните села, опожарени по време на сражението. Битките вече са разгорещени. Дори сред снега трябваше да се измъкна от зловонието на смъртта, влодяващото бълнуване на трам дращеше с ногти към празния покой, възцарил се в съзнанието на Рант. Празнотата потрепна и се сви, закрепи се отново и отново подаде. Очите на Амирлин проникнаха дълбоко в него. Той отново усети, че на лицето му избива пот. Всичко това беше само трескаво бълнуване, отрони от младежът. Той беше болен. После извиси глас. Аз съм Ран Талтор. Овчар съм. Баща ми е Трам Алтор, а майка ми беше. Моарейн беше замлъкнала заради него. Но сега невъзмутимият и глас го прекъсна. Тих и безмилостен. Каретонският цикъл, пророчествата за дракона, твърдят, че драконът ще се прероди на склоновете на Драконова планина, където е загинал по време на разрушението на света. Гитара Седай. Понякога без похождана от прорицателството. Утринният цветлик през прозорците се усилваше, когато й подадох чашата с чай. А мирлинският трон ме запита какви са вестите от бойното поле. А гитара седай се изправи от стола си с вкоченени ръце и крака, разтреперана, и лицето й изглеждаше така, сякаш се взираше в гърнето на черната орис в шайол гул и извика. Той отново се роди усещам го. Драконът боема първият си дъх на склона на драконова планина. Той иде, той иде. Светлината да ни е на помощ. Светлината да но помогне на света. Лежи той сред снега и плачът му е като грамотевица. Изгаря той като слънцето. И падна мъртва в ръцете ми. Планински склон. Чух бебешки плач. Родила е тук сама, преди да издъхне. Дете, посиняло от студ, ранд, напразно се опита да изтласка от ума си гласа на трам. Празнотата се свиваше, все по-малка. Треска, изпъшка той. Не можех да оставя детето. Роден съм в две реки. Винаги съм знаел, че искаш деца, кари, измести очи от пронизващия поглед на Амирлин. Разбираше, че не това е начинът, но очите й заплашваха да го съсипят. Да, момиче, Ранд е хубаво име. Аз съм. Ранд Алтор, краката му се разтрепераха. И така ние разбрахме, че драконът се е преродил, продължи му А Мирлин ни закле да го запазим в пълна тайна. Нас двете, защото знаеше, че не всички сестри ще възприемат прераждането така, както трябва да бъде възприето. Изпрати ни да търсим следите му. След битката бяха останали много деца без бащи. Твърде много. Но се натъкнахме на един разказ, че някакъв мъж намерил бебе от мъжки пол на планината. Това беше всичко. Един мъж и едно новородено бебе. И ние продължихме да издирваме. Търсихме години, намирахме други белези, ровехме се в пророчествата. Той ще бъде от древна кръв и ще бъде отгледан от стара кръв, така гласеше едно от тях. Имаше и други. Но съществуват много места, където старата кръв, проистичаща от приказния век, е останала силна а после в две реки, където старата кръв на Манедерен лежи спокойно като дълбока река под бурните повърхностни порои, в Емондово поле намерих три момчета, чието рождени дати отстояха на седмици от битката на Драконова планина. И се оказа, че едното от тях може да прелива. Смяташ ли, че тролоците налетяха върху теб, само защото си тавирен? Ти си прероденият дракон. Краката на Ранд омекнаха и той се срина на колене, опрял длани в килима, за да не падне по лице. Празнотата беше изчезнала, покойът рухна, вдигна глава, а те го гледаха и трите АС Седай. Лицата им бяха ведри, гладки като повърхността на спокойния езера, очите им не мигаха. Моят баща е Трамалтор, а аз съм роден. Гледаха го втренчено. Те лъжат, аз не съм това, което казват. По някакъв начин, неизвестно как, но ме лъжат, искат да ме използват, няма да ме използвате. Котвата не е унизена, когато се използва да спре кораба, промолвия Мирлин. Ти си бил създаден за определена цел, Ранд Алтор. Когато ветровете на Тармун, Гайдон обходят земята, ще се възправи той срещу сянката и ще донесе отново светлината на света. Пророчествата трябва да се изпълнят, иначе Тъмния ще се освободи и ще пресътвори света и свой образ и подобие. Последната битка наближава. А ти си предопределен да обединиш човечеството, и да поведеш хората срещу тъмния. Баал Замон е мъртъв, изхриптя Ранд, а Амирлин и сумтя като долен коняр. Ако вярваш в това си същия глупак като доманите. Мнозина хора там вярват, че е мъртъв или твърдят, че го вярват, но забелязвам, че въпреки това не рискуват да споменават името му. Тъмния е жив и разкъсва оковите си. Ти ще се изправиш лице в лице срещу тъмния. Това е съдбата ти. Това е съдбата ти, беше го чувал и преди, в един сън, който не беше съвсем сън. Зачуди се какво ли щеше да каже Амирлин, ако знаеше, че Балзамон му беше говорил в сънищата. С това се свърши. Балзамон е мъртъв. Видях го как умря. Изведнъж се усети, че се е свил на пода като крастава жаба, тръпнейки под погледите им. Опита се отново да възвърне празнотата, но в главата му закръжиха гласове, осветяващи всяко негово усилие. Това е съдбата ти. Бебе, лежащо в снега. Ти си прероденият дракон. Балзамон е мъртъв. Ранд е хубаво име. Кари. Няма да бъде използван. Залагайки на собствената си вродена упоритост, той се насили да се изправи. Посрещни го изправен. Можеш поне да запазиш гордостта си, трите АЕС седа и го гледаха безизразно. Какво? С усилие той укрепи гласа си. Какво възнамерявате да ми сторите? Нищо, отвърна му Амирлин. И той примигна. Не беше отговорът, който очакваше и от който се боеше. Ти каза, че желаеш да придружиш приятеля си Синктар си и можеш да го направиш. Не съм те белязала по никакъв начин. Някой от сестрите може би знаят, че си тавирен, но нищо повече. Само ние трите знаем кой си ти в действителност. Твоят приятел Перин също ще бъде доведен при мен, а после ще посетя другия в лазарета. Можеш да избереш пътя си по своя воля, без да се боиш че ще изпратим червените сестри срещу теб. Кой си ти в действителност? Вътре в него лумна гняв, зноен и разяждащ. С усилие си наложи да го задържи под повърхността и го стаи. Защо? Пророчествата трябва да се изпълнят. Пускаме те да се движиш свободно по земята, знаейки кой си ти. Защото в противен случай светът, какъвто го познаваме, ще загине и тъмния, ще покрие земята с пожари и смърт. Но забележи, че не всички АЕС-седай мислят по този начин. Има някой от тях тук, в Фалдара, които биха те поразили, ако знаеха само и една десета за това, какво представляваш наистина, и няма да изпитат повече съжаление, отколкото ако изкормят някоя риба. Но също така съществуват и мъже, които несъмнено са ти се присмивали и които са готови да направят същото, ако разберат кой си. Внимавай и се пази, Ран Тал Тор, преродени драконе той изгледа и трите поред. Вашите пророчества не са част от мен, и трите отвърнаха на погледа му така спокойно, че му беше трудно да повярва на твърденията им, че в него се е преродил най-омразният и страховит мъж в историята на света. Беше преминал през дълбините на страха и бе излязал в другия край, където цареше хлад. Единствено гневът вътре в него го предпазваше от този хлад. Можеха да го опитомят или да го изгорят като суха главня, но това повече не той интересуваше. Припомни си отново част от напътствията на Лан. С лявата ръка върху дръжката, той изви меча зад гърба си, докосна с десницата си ножницата и се поклони. С ваше позволение, майко, мога ли да напусна това място? Давам ти позволение да си тръгнеш, синко. Ран се изправи и остана неподвижен още един миг. Няма да бъда използван. Заяви им той. Последва дълга тишина, в която той се обърна и напусна. Тишината най-сетне се наруши от дългата въздишка на Амирлин. Още не мога да се съвзема от това, което току-що направихме. Отрони тя. Знам, че беше необходимо, но смятате ли, че подействат дъщери мои? Моарейн съвсем незабележимо поклати глава. Не знам, но беше необходимо. И е. Необходимо е, съгласи се Верин. Тя докосна с пръсти челото си и се взрява влагата по тях. Наистина е силен. И точно толкова упорит, колкото каза ти Муарейн. Много по-силен, отколкото очаквах. Може би в края на краищата трябва да го опитомим преди да... Очите й се разшириха. Но всъщност не можем, нали така? Пророчествата. Светлината дано ни прости за това, което пускаме да ходи на свобода по света. Пророчествата, повтори Муарейн и Кимна. След това ще направим това, което сме длъжни. Както постъпихме и сега. Което сме длъжни, каза Мирлин. Да но когато той се научи да прелива, светлината дано да ни е на помощ. Тишината се възцари отново. Идеше буря. Нинив го усещаше. Голяма буря, по-силна от всичко, което беше виждала до сега. Тя можеше да се вслушва в вятъра и да чува какво ще бъде времето. Всички премъдри твърдяха, че са способни да го правят, макар много от тях да не можеха. Нинив се чувстваше много по-добре с тази своя дарба преди да научи, че е проява на силата всяка жена, която можеше да се вслушва във вятъра, можеше да прелива, макар вероятно повечето от тях да не си даваха сметка за това, както самата тя доскоро, и го вършеха с лепешката. Този път обаче нещо не бе наред. Утринното слънце светеше като златна топка сред синьото ясно небе. Птиците пееха в градините, но имаше и нещо друго. Вслушването във вятъра нямаше да означава нищо – ако не бе в състояние да предсказва времето, преди да се появят видими белези. Този път в самото усещане имаше нещо нередно, нещо не съвсем както обикновено. Бурята се усещаше някак съвсем далечна, твърде отдалечена, за да бъде изобщо усетена. И въпреки това, тя изпитваше такова чувство, като че ли небето щеше всеки миг да се раздере и да изсипе пороен дъжд, сняг и градушка едновременно, а ветровете да завият като обезумели, и да разтърсят камъните на цитаделата. Същевременно усещаше и хубавото време, което щеше да продължи дни наред, но то бе някак приглушено от другото чувство. Синя чинка кацна на една от амбразурите, сякаш за да се надсмее на странното и предчувствие за времето и надникна в коридора. Когато я е забеляза, птичката мигом отлетя, пърхайки с белите си крилца. Тя се втренчи в пролуката, където бе кацнала птицата. Има буря и няма. Това означава нещо. Но какво? В другия край на дългия коридор, изпълнен с жени и малки деца, забеляза отдалечаващия се с широки крачки ранд и двете придружаващи го жени, които подтичваха, за да го догонят. Нинив кимна разбиращо. Ако предстоеше буря, която не е буря, то той щеше да е в центъра на това. Тя прибра полите си и забърза след него. Жени, с които се бе сприятелила, откакто пристигнаха в Фалдара, се опитваха да я заговорят. Знаеха, че Ранд бе дошъл с нея и че и двамата са от две реки и искаха да разберат защо Амирлин го е призовала. Амирлинския трон Със вид на ледена топка стомах, тя се затича, но докато напусне женските отделения, го изгуби сред огромния лабиринт от коридори и множеството хора. Накъде отиде? Попита тя Нисура. Не беше нужно да уточнява кой. Чу името на Ранд – произнесено многократно от жените, скупчени около сводестите порти. Не знам, Нинив, така и сякаш самият сърце за го гонеше по петите. Нищо чудно, щом влиза тук с меч на кръста. След такова нещо тъмния би трябвало да е последната му грижа. Какво става с този свят, а и представенето му в покоите на Амирлин? Я ми кажи, Нинив, той наистина ли е принц в земята ви? Останалите жени млъкнаха и се скупчиха около тях да чуят. Нинив не беше сигурна какво им отговори. Нещо, което ги накара да се отдръпнат. После изхвърча от женските отделения. О, светлина, какво ли са му направили? Трябваше по някакъв начин да го измъкна от ръцете на Муарейн, светлината да я е ослепи дано, аз съм неговата премъдра. Наистина ли? Обади се тънък на смешлив гласец в главата й. Ти остави Емондово поле да се оправя само. Нима все още можеш да се наричаш тяхната премъдра? не съм ги изоставила, каза си тя гневно. Доведох Марва Мален от в просек да се грижи за нещата там, докато се върна. Тя може да се разбира добре с кмета и селския съвет, ще се разбере и с женския кръг, Марва ще трябва да се върне в собственото си село. Никое село не може да изкара дълго без собствената си премъдра, ни нив се присви. Вече бяха минали месеци, откак бе напуснала Емондово поле. Аз съм премъдрата на Емондово поле, извика тя гласно един облечен в ливрея слуга, понесе от топ плат, примигна към нея, поклони се и се забърза по коридора. Ако се съдеше по израза му, гореше от нетърпение да се махне по-далече от нея. Изчервена от срам, Нинив се огледа да види дали я е забелязал някой. В коридора имаше само малка група мъже, залисани в разговор, и няколко жени в черно и златно, бързащи по работата си, които и се покланяха или и кимаха, докато ги подминаваше не веднъж беше спорила вътрешно с себе си, но за пръв път се бе изтървала да си говори на глас. Измърмори под нос и стисна устни, усетила какво прави. Тък му бе решила, че търсенето е напразно, когато се натъкна на лан, който надничаше през една от амбразурите към двора. Отвън се носеше глъч, цвилене на коне и мъжки викове. Мъжът беше така напрегнат, че за пръв път от толкова време не беше чул стъпките й мразеше го заради факта, че никога не успяваше да се прокрадне до него, без да я усети, колкото и тихо да стъпваше. Фемондово поле я смятаха за добра ловджийка, макар повечето жени да не се интересуваха от това умение. Нине вспря и притисна корема си с длани, за да успокои болката. Ще трябва да си направя отвара от ранел и корен от овчи език. Помисли си тя кисело. Даваше я на всички, които изпадаха в меланхолия, или твърдяха, че им прилушава, или се правеха на гъски. Отварата от ранел и корен от овчи език можеше да поуправи човек и не вредеше, но вкусът й беше отвратителен и не се махаше цял ден. Но пък си беше най-добрият цяр за този, който се държи като глупак. Тя огледа надвесения над процепа в каменната стена лан. Първо е прекалено висок и второ, на възраст може да ми бъде баща. Мъж с такова лице сигурно е жесток. Не, не е в никакъв случай не е жесток и при това беше крал. Земята му бе унищожена и той никога нямаше да получи корона, но въпреки това беше истински крал. Какво би пожелал един крал от една селска жена, при това е и стражник? Обвързан е с Моарейн. Тя разполага с неговата вярност до смърт, връзката и с него е по-силна, отколкото с любовник. Тя го притежава. Има всичко, което аз искам, светлината да е изгори дано. Той се извърна от амбразурата и тя понечи да се отдалечи. Ниниф, гласът му я закачи и я прихвана като клуб. Исках да поговоря с теб насаме. Ти винаги си в женското отделение или в компанията на жени. Струваше и голямо усилие да го погледне в очите, но беше сигурна, че когато вдигна глава, лицето й беше спокойно. Търся Ранд. Не смяташе да си признае, че го отбягва. Двамата степ отдавна си казахме всичко, което трябваше аз се посрамих, никога повече не бих го направила. А ти ми каза да си вървя. Никога не съм казвал. Той си пое дълбоко дъх. Казах ти само, че нищо не мога да предложа като цена за невестата, освен вдовишки дрехи. Това не е дарът, който един мъж трябва да предложи на една жена. Не е за мъж, който може да нарече себе си истински мъж. Разбирам. Отвърна тя хладно. Във всеки случай, един крал не дава дарове на една селска жена. А и тази селска жена няма да му ги приеме. Къде е Ранд? Трябва да поговоря с него. Той беше призован от Амирлин. Знаеш ли какво иска тя от него? Очите му светнаха на слънцето като синка в лед. Тя се стегна, за да не отстъпи, и твърдият и поглед срещна неговия. Тъмния да ги вземе и Рант Алтор, и Амирлинския трон заедно. Изръмжа той и притисна нещо в глантай. Ще ти направя дар, и ти ще го приемеш. Така ще да ти го вържа с верига на шията. Гледаше я като разярен синеок и ястреб. Тя отвори шепа. Дарът бе пръстен с печат от масивно злато, изтрит от старост, почти толкова голям, че двата и палеца да влязат в него. На него Жерав бе разперил криле, в полет над копие и корона. Всичко бе инкрустирано в съвършени подробности. Дъхът ти секна. Пръстенът на кралете на Малкиер. Забравила за сърдития си поглед. Тя вдигна глава. Не мога да го взема, Лан. Той свира мене. Това е нищо. Стара вещ и вече безполезна. Но има хора, които ще го разпознаят, когато го видят. Покажеш ли го, ще те посрещнат като почетен гост. Всеки владетел в граничните земи ще ти помогне, ако имаш нужда. Покажеш ли го на някой стражник, той веднага ще ти се притече на помощ или ще донесе твоето писмо до мен. Изпратиш ли ми го или писмо, подпечатано с него, аз ще дойда при теб без да се бавя. В това ти се кълна. Погледът ти леко се замъгли. Ако сега се разплача, ще се самоубия. Не мога. Не искам дар от теб. Аллан Ман Драгоран. Ето, вземи си го. Но той отклони усилията и да му върне пръстена. Обгърна ръката из длан, нежно, но силно като вълча за хапка. Тогава го вземи заради мен, като благодеяние. Или го хвърли, ако не ти харесва. На мен не ми е от никаква полза той отри сълзата на бузата и с пръст, и тя се стресна. Сега трябва да тръгвам, Нини машиара, а Мирлин желая да тръгнем преди обяд, а ни чака още много работа. Може би ще можем да си поговорим отново на път за Тарвалон. Той се обърна и се отдалечи с широки крачки по коридора. Нинив докосна бузата си. Още усещаше допира на пръста му. Машиара. Любима със сърцето и душата означаваше тази дума. Но също така изгубена любов. Изгубена безвъзвратно. Глупачка. Престани да се държиш като момиче с още не сплетена коса. Няма никаква полза да му позволяваш да те кара да изпитваш. Стиснала здраво пръстена в шепата си, тя се обърна и подскочи, защото се озова лице в лице с Муарейн. Ти от кога си тук? Не е толкова дълго, че да чуе нещо, което не е трябвало. Отвърна и спокойно, а е, седай. Ние наистина ще тръгваме скоро. Това го чух, трябва да се погрижиш за багажа си. Да тръгват. Това не бе проникнало в съзнанието й, когато Лан го каза. Ще трябва да се сбогувам с момчетата, промърмори Нинив и изгледа остро му Какво сте направили с Ранд? Той беше отведен при Амирлин. Защо? Ти казала ли си и за... За... Не можеше да го произнесе. Беше от нейното село и тя бе достатъчно по-голяма от него, за да й се случи да го наглежда един-два пъти, докато беше малко момче, но не можеше дори да си помисли за това, в което се бе превърнал, без стомахът и да се обърне. Амирлин ще ги види и тримата нинив. Тавирен не са толкова обичайно явление, че да изпусне възможността да види трима на едно място. Сигурно ще им каже няколко насърчителни думи, тъй като те тръгват сингтар да търсят онези, които са откраднали рога. Ще тръгнат по едно и също време с нас така че няма да е зле да побързаш с богованията. Нинив се затече към най-близката амбразура и погледна към двора. Навсякъде пристъпваха товарни животни и оседлани коне, около тях бързаха мъже и си подвикваха. Единственото чисто пространство беше около паланкина на Амирлин. Някои от стражниците също бяха долу, оправяха с броите на конете си, а в единия ъгъл стоеше инктар с група шиенарци, фризници и въоръжени. Трябваше да отърва момчетата от теб. Промълви тя, загледана навън. Егви и също стига да можех да го направя, без да я убия. О, Светлина, защо трябваше да се роди с тази прокълната дарба? Трябваше да ги отведа от дома. Те са достатъчно пораснали, за да се държат за женска престилка. Отвърна сухо му Арейн. А и ти много добре знаеш, защо никога не би могла да го направиш. Поне с един от тях. Освен това такова нещо би означавало да оставиш Егвин сама да отиде в Тарвалон. Или си решила самата ти да се откажеш от Тарвалон, ако не се обучиш да използваш силата, никога няма да можеш да я използваш срещу мен. Нинив извърна лице към Майя с седай и челюстта й увисна. Не можа да го прикрие. Не разбирам за какво говориш. Нима си смятала, че не го знам, дете? Е, както желаеш. Да разбирам ли, че всъщност идваш в Тарвалон, да, така си и мислех. На Нинив и се дощя да я изрита, да заличи леката усмивка, която пробяга по лицето на Айес Седай. Айес Седай не можеха открито да упражняват власт след разрушението, още по-малко да прилагат единствената сила, но заговорничаха и си играеха с хорските съдби, дърпаха конците като кукловоди и използваха тронове и цели държави като камъчета върху игрална дъска. Тя иска и мен да използва по някакъв начин, след като може да го правите с крал или кралица, колко му е с една селска премъдра, точно както използва Ранд. Не, аз не съм дете, а е Седай. Какво правите сега с Ранд? Не го ли използвахте достатъчно. Не разбирам защо не сте го опитомили вече, след като самата Амирли не тук с всички останали, Айес седай, но сигурно си имате някаква причина. Трябва да е част от някакъв твой заговор ако Амирлин знае какво си замислила, обзалагам се, че тя би. Моарейн я прекъсна. Какво толкова би се интересувала Амирлин от един овчар? Разбира се, ако вниманието и към него беше привлечено по неподходящ начин, можеше да бъде опитомен и дори убит. В края на краищата, той все пак е това, което е. А и доста хора са ядосани заради снощи. Всички искат да разберат кой е виновникът. Ая седай замълча и тишината се проточи. Ниниф я гледаше, стиснала зъби. Да, завърши му Арейн. По-добре е спящият лъв да си остане спящ. А ти ще е най-добре да се погрижиш за багажа си. Тя тръгна на там, на където се беше отдалечил Лан, сякаш се плъзгаше по пода. Лицето на Нинив се сгърчи в гримаса и тя удари си умрук в стената. Пръстенът се впи в дланта и тя я е отвори, за да го погледне. Пръстенът сякаш подгрягнева и събра в себе си цялата й омраза. Ще се науча. Смяташ, че след като го знаеш, ще можеш да се спасиш. Но аз ще се науча по-добре, отколкото си мислиш, и ще те ударя заради всичко, което направи. Заради това, което причини на Мат и на Перин, и на Ранд, светлината да му помогне и създателят да го закриля. Особено на него. Длантай се затвори около тежкото златно кръгче. И на мен самата Егвин наблюдаваше как облечената в ливрея прислужница с гъва, и подрежда роклите и фовитата в кожа път на ракла. Все още се чувстваше неловко от това, някой друг да върши онова, с което спокойно можеше да се оправи и сама. Роклите бяха много хубави, всичките подарък от Лейди Амалиса, също като сивата коприна на рокля за езда, която сега беше облякла, макар тя да беше семпла с изключение на няколкото бели цветове на утринни звездици, избродирани на лявата град. Повечето дрехи бяха много по-пишно украсени. С всяка една от тях можеше да блесне на Слънцеднева или на Белтин. Момичето въздъхна, като си помисли, че щеше да посрещне идващия Слънцеднев в Тарвалон, а не в Емондово поле. От малкото, което му ни спомена за обучението на новачките, наистина беше съвсем малко. Можеше да се очаква, че няма да се прибере от дома за Белтин през пролета, нито дори за следващия Слънцеднев. Нинив надникна в стаята. Готова ли си? Тя влезе и притвори вратата. Скоро трябва да слезем на площада. Премъдрата също бе облякла рокля за езда. От синя куприна, с червени омайничета, извезани по гърдите. Още един дар от Амалиса. Почти Нинив. Чак съжалявам, че се налага да тръгваме. Предполагам, че няма да имаме много възможност да носим в тар балон хубавите дрехи, които Амалиса ни подари. Тя изведнъж се разсмя. И все пак, премъдра, не бих пропуснала да мога да си изкъпя на спокойствие, без да се озъртам непрекъснато през рамо. Много по-добре е човек да може да се изкъпе сам, отвърна и бодро Нинив. Лицето й не се промени, но след миг бузите й се изчервиха. Егвин се усмихна. Тя си мисли за Лан, все още и се струваше странно тъкмо Нинив, премъдрата, да тъгува по някакъв си мъж. Не мислеше, че е разумно да се отнася към Нинив точно по такъв начин – но напоследък премъдрата се държеше точно толкова странно, колкото някое селско девойче врекло сърцето си на някой мъж. И при това на такъв, у когото липсва достатъчно чувство, за да я заслужава. Тя го обича и както разбирам. И той я обича, тогава защо толкова му липсва усет да й го каже. Не мисля, че трябва да ме наричаш повече премъдра. Неочаквано промълви Нинив. Егвиин примигна. Това обращение разбира се, не беше задължително и Нинив. Никога не беше настоявала за него, освен когато беше ядосана, или когато се налагаше да спазват официалности. Но защо не? Защото сега си жена? Нинив погледна косата й и Егвин смъка потисна подтика си да я прибере набързо в някакво подобие на плитка. Айес седай, носеха косите си така, както пожелаеха. Но това, че тя си я беше оставила свободно, се бе превърнало в символ на стремежа и да започне нов живот. Ти си жена повтори решително Нинив. Ние с теб сме две жени, които се намират много далече от Емондово поле и ще мине дълго време, преди да се върнем у дома. Ще е по-добре да ме наричаш само Нинив. Ще видим родния край, Нинив. Ще го видим. Не се опитвай да успокояваш премъдрата, момиче, промълви тъжно Нинив, но се усмихна. На вратата се почука, но преди Егвин да успее да отвори, влезе Нисура. На лицето й бе изписано силно вълнение. Егвиин, онзи ваш младеж се опитва да нахлуе в женските отделения. Беше побесняла. И носи меч. Само защото Амирлин го е допуснала да влезе така. Лорд Ранд би трябвало да разбира по-добре нещата. Ще предизвика истински смут. Егвин, трябва да поговориш с него. Лорд Ранд и Сумтян Ниниф. Този хлапак расте твърде бързо за бричовете си. Като ми падне в ръцете, хубаво ще го налордя аз. Егвин сложи ръка на рамото й. Позволи ми да поговоря с него, Нинив. Сама. О, много добре. И най-добрите мъже не са по-добри от невъзпитани животни. Нинив замълча, после добави. Но пък си струва човек да се потруди да ги вкара в пътя. Егвин поклати глава и побърза да догони Нисура в коридора. Само преди половин година, Нинив нямаше да добави втората част на тази фраза, но тя никога няма да вкара в пътя Лан. Мислите й се насочиха към Ранд. Смут ще вдига така, значи. Да го превъзпитам, промърмори тя. Ако още не се е научил на прилично държане, кожата му ще съдера. Понякога и това се налага, отвърна и Нисура. Докато не се оженят, мъжете са си чисти диваци. Тя изгледа Егвин на криво. Да не смяташ да се жениш за лорд Ранд? Не искам да надзъртам в чужди работи, но нали отиваш в бялата кула? А аес седай, рядко се омъжват всъщност само от зелената аджа, доколкото съм чувала, и то много малко от тях. И Егвин и сама можеше да добави останалото. Беше подочула приказки из женското отделение за намирането на подходяща жена за ранд. Отначало това предизвикал нея спазми на ревност и гняв. Той почти се беше врекал, още когато бяха почти деца. Но тя самата щеше да стане Айес Седай, а той бе това, което е. Мъж, който може да прелива тя би могла да се ожени за него. И да го гледа как полудява, да гледа как умира. Единственият начин да се спре това бе да бъде опитомен. Не мога да му го причиня. Няма да мога. Не знам. Отвърна тя тъжно. Нисура кимна. Никой не би стрелял по дивеч, който ти си обявила за свой, но ти заминаваш за кулата, а от него ще стане добър съпруг. Само малко да се пообучи. А, ето го. Жените, струпани около входа към женските отделения, бяха вперили поглед към мъжете в коридора извън портите. Пред Ранд, пристегнал колана си с меча върху червеното си сетре, стояха Агелмар и Кайджин. Никой от тях не беше с меч. Дори след това, което се беше случило през нощта, те все пак се намираха пред женското отделение. Егвин се спря и заслуша. Би трябвало да разбираш, защо не можеш да влезеш, говореше му Агелмар. Знам, че порядките в Андор са по-различни, но нима не разбираш. Не съм се опитвал да вляза. Гласът на Ранд звучеше така, като че ли им го обясняваше за стотен път. Казах само на Лейди Нисура, че искам да се видя с Егвин, а тя ми отговори, че Егвин е заета и че трябва да изчакам. Само я извиках от портата. Не съм се опитвал да вляза, а как само се нахвърлиха срещу мен. Ще си помисли човек, че едва ли не съм споменал името на тъмния. Жените си имат свои порядки, обясни му Кайджин. Беше висок шиенарец, почти колкото ранд, слаб и мършав. Опашката на косата му беше черна като катран. Те си определят правилата в женските отделения и ние ги спазваме, колкото и глупави да ни изглеждат. Не една вежда се вдигна от към групата на жените и той побърза да се окашля. Ако искаш да говориш с някой от жените, трябва да изпратиш съобщение вътре, но то ще бъде отнесено, когато те намерят за добре, а до тогава трябва да чакаш. Такъв е нашият обичай. Но аз трябва да я видя упорстваше Ранд. Скоро заминаваме. Не толкова скоро, колкото ми се искаше лично на мен, но все пак трябва да се видя Сегвин. Ще върнем рога на Валир и Камата и всичко ще свърши. Всичко ще свърши. Но искам да я видя преди да тръгнем. Егвин се намръщи. Гласът му звучеше странно. Няма защо да се гневиш толкова, каза му Кайджин. Вие сингтар, си или ще намерите рога, или няма. Ако не го намерите, друг ще го намери. Колелото тъче така, както то само пожелае, и всички ние сме само нишки в неговата шарка. Не позволявай рога да те обсеби, Ранд, каза Гелмар. Той може да обсеби един мъж и знам как става. А това няма да е правилно. Един мъж трябва да следва дълга, а не славата. Каквото има да става, ще стане. Ако рогът на Валир трябва да засвири за светлината, така и ще стане. Ето я е и твоята Егвиин, каза Кайджин и му я посочи. Агелмар се огледа и кимна, щом ми забеляза редом до Нисура. Сега ще те оставя в ръцете й, Ранта Алтор. И запомни, тук нейните думи са закон, не твоите. Лейди Нисура, моля, не бъдете прекалено сурови към него. Той просто искаше да се види с младата си приятелка, а не познава много добре порядките ни. Егвин последва Нисура, като леко кимна с глава на Агелмар и Кайджин, преднамерено не включи в жеста си Рант. Гласът ти беше твърд. Лорд Агелмар, Лорд Кайджин. За толкова време трябваше да е научил по-добре порядките ни, но е прекалено голям, за да го напляска човек. Затова оставям Егвин да се справи с него. А Гелмар потупа бащински ран по рамото. Видя ли, можеш да говориш с нея, макар и не точно така, както ти си искаше. Хайде, Кайджин, с теб имаме да огледаме още неща. А Мирлин все още настоява за. Гласът му заглъхна. Докато се отдалечаваха, Рант остана на място, загледан в егвин. Жените продължаваха да ги наблюдават. Гледаха нея, както и Рант. Очакваха да видят какво ще направи. Значи от мен очакват да се справя с него, нали, но усещаше, че сърцето й ще изкочи от гърдите й и ще полети към него. Косата му имаше нужда от гребен. На лицето му се бе изписал гняв, обида и умора. Елас мен, каза тя. Зад гърба им се чу глух ропот когато той закрачи до нея по коридора, по-далече от женското отделение. Ранд сякаш се бореше с себе си, търсеше какво да й каже. Чух за твоите подвизи, каза тя най-сетне. Как си тичал с нощи и женските отделения с меч в ръка? Как си влязал с препасан меч на аудиенцията с Амирлинския трон? Той все още не отговаряше нищо, забил сърдито поглед в пода. Тя не те е? Наранила, нали? Не можа да се насили да го попита, дали са го опитомили съвсем не й приличаше на питомен, но пък и тя не знаеше как трябва да изглежда един мъж след това. Той трепна. Не, не е. Егвиин. А Мирлин. Той замълча и поклати глава. Не ме нарани. Егвиин имаше усещането, че той се канеше да каже нещо съвсем друго. Обикновено можеше да усети какво се опитва да скрие от нея. Но когато станеше прекалено упорит, и бе по-лесно да измъкне, тухло от стена с ногтите си, отколкото някоя дума от устата му. Ако се съдеше по стиснатите му челюсти, сега той беше точно толкова упорит. Какво искаше тя от теб, Ранд? Нищо важно. Тавирен. Искаше да види Тавирен. Чертите му умекнаха и той я погледна в очите. Аз теб какво стана, Егвин? Добре ли си? Моарейн ми каза, че ще се оправиш, но беше така отпусната. Отначало си помислих, че си умряла. Е, не съм. Тя се засмя. Не си спомняше нищо от онова, което я беше сполетяло през нощта, след като бе помолила мат да я придружи в тъмницата, чак докато се събуди на заранта в леглото си. Но според това, което чу за снощните събития, общо взето се радваше, че не помни нищо. Моарейн ми каза, че би ми оставила главоболие заради глупостта, която съм проявила, ако е можела да излекува само останалото, но няма как. Казах ти, че Фейн е опасен, промърмори той. Казах ти. Но не искаше да ме чуеш. Ако смяташ да разговаряме така, сряза го тя. Ще те предам на Нисура. Тя съвсем няма да разговаря с теб като мен. Последният мъж, който се е опитал да проникне в женското отделение, е прекарал цял месец потънал до очите в сапунена вода, докато помагал в женската пералня. А при това само се е опитал да намери годеницата си и си е позволил да спори с нея поне е бил достатъчно разумен да не носи меча си. Светлината знае само какво биха ти направили. Всеки иска да ми направи нещо. Изръмжа той. Всеки иска да ме използва за нещо. Е, няма да се дам. Намерим ли рога и камата на мат, повече няма да ме използват. Тя го изгледа гневно. Ако не започнеш да ми говориш смислено, Ранд Алтор, кълна се, така ще те зашлевя, че ушите ти ще запищят. Ти пък говориш точно като Нинив, засмя се той, но когато погледна в очите й, усмивката му се стопи. Предполагам, предполагам, че никога вече няма да те видя. Знам, че трябва да отидеш в Тарвалон. Знам го. И ще станеш Айес Седай. Аз приключих с Айес Седай, Егвин. Няма да бъда тях на кукла, нито на Муарейн, нито на която и да е от тях. Изглеждаше толкова отчаян, че и се дощя да опре глава на рамото му. И в същото време толкова опърничав, че наистина и се прииска да го перне през ушите. Слушай ме добре, говедо такова. Аз наистина ще стана Айес Седай и ще намеря начин да ти помогна. Ще намеря. Следващия път, когато ме видиш, най-вероятно ще искаш да ме опитомиш. Тя се огледа неспокойна. Бяха сами. Ако не си държиш езика зад зъбите, няма да мога да ти помогна. Всички ли искаш да разберат? Твърде много вече знаят, каза той. Егвин, иска ми се нещата да бяха различни, но не са. Иска ми се. Пази се. И ми обещай, че няма да избереш червената аджа. Сълзите замъглиха погледа й и тя го прегърна. Ти се пази, прошепна тя гневно, забила глава в гърдите му. Ако не се опазиш, аз ще, ще, стори се, че чу как той промърмори. Обичам те и след това решително се отдръпна от прегръдката й и леко я отблъсна от себе си обърна се и бързо се отдалечи, почти ти чешком. Тя подскочи, когато ни сура докосна рамото й. Изглежда така, сякаш си му възложила задача, която никак не му харесва. Но не трябва да допускаш да разбере, че плачеш заради това, така целта се обесмисля. Хайде! Нинив те търси. Бършейки бузи, Егвиин я последва. Пази се по главо моля такова. О, светлина! Моля те, пази го! Глава 9. Заминавания когато Рант най-сетне се появи, нарами от дисагите и вързопа сувитите в него лютния и флейта, всички в двора на цитаделата се бяха улисали в приготовленията. Но като че ли всеки знаеше точно какво да прави. Стъпалата и проходите по стените, площадките за стрелците отново бяха препълнени с войни и в утринния въздух се носеше трепетна възбуда. По излъсканата каменна настилка чаткаха конски копита. Извън стените на крепостта се носеха виковете на копяносците и стрелците от ескорта на Амирлин. Бяха заобиколили площада през една странична порта. Един от свирачите им изпробва рога си. Неколцина от стражниците изгледаха Ранд, докато пресичаше площада и някои повдигнаха вежди, когато забелязаха знака на чаплата върху меча му, но не казаха нищо. Половината от тях. Бяха наметнали плащовете, от които на човек можеше да му прилошее, като ги погледнеше. Мандарп, жребецът на лан, беше там, висок и черен, с пламенни очи, но ездача му го нямаше, както и самите Айес седай. Жените все още не бяха се появили. Бялата кобила на Моарейн, Аудип, пристъпваше грациозно до жребеца. Дорестият жребец на Ранд, стоеше в другата група, в по-далечния край на площада, при Ингтар. И един знаменосец, вдигнал флага на Инктар с сивата сова, и още 20 тежко снаряжени мъже с копия, овенчани с две стъпки дълги стоманени върхове, всички вече яхнали конете си. Решетките на шлемовете покриваха лицата им, и златистите туники с черния ястреб на гърдите, скриваха люспестите им ризници и кожените елеци под тях. Само шлемът на Инктар беше сгребен на върха, лунен сърп с роговете нагоре. Рант разпозна някой от мъжете. Юно с грубоватия му език, с дълъг белек, прорязващ лицето му и едно ок. Раган и Масема. Други, с които беше разменял по някоя дума или бе играл на камъчета. Раган му махна с ръка, а Юно му кимна, но Масема не беше единственият, който го изгледа хладно и извърна очи. Товарните им коне стояха кротко и полюшваха опашки. Големият жребец затанцува припряно, докато Ранд завързваше дисагите и вързопа зад високия лък на седлото. После стъпи в стремето, промърмори. Спокойно, Дорчо, изкочи на седлото. За изненада на Ранд, от към конюшните се появи лоял на огромния си кон. В сравнение него, всички други животни изглеждаха с размерите на Бела. Но с лоял на седлото конят приличаше почти на пони. Доколкото Ранд можеше да види, лоял не носеше никакво оръжие но и никой никога не беше чувал някой Огиер да носи оръжие. Техните стединг представляваха достатъчна защита. А и Лоял си имаше собствени предпочитания, свои представи, какво му трябва за едно пътуване. Джобовете на дългото му сетре бяха издайнически издути, а в дисагите му изпъкваха ръбовете на книги. Огиерът спря коня си до него и го погледна. Штръкналите от ушите му туфи се помръднаха колебливо. Не знаех, че и ти идваш, каза Ранд мислех, че достатъчно си се напътувал с нас. Този път никой не може да предскаже колко ще продължи, нито къде ще свърши. Ушите на Лоял леко штръкнаха. Никой не беше предсказал и когато ви срещнах за първи път. Онова, което ме задържаше тогава, ме задържа и сега. Не мога да пропусна да стана свидетел на това как историята наистина се заплита около Тавирен и да помогна в намирането на Рога. Мат и Перин, които яздеха зад Лоял, също спряха. Около очите на МАТ се четеше умора, но лицето му излъчваше здраве. МАТ, каза Ранд. Съжалявам за това, което казах. Перин, прощавай, не го мислех сериозно. Беше глупаво от моя страна. МАТ само го погледна, след което поклати глава и прошепна на Перин нещо, което Ранд не можа да чуе. МАТ, Перин, вижте, аз наистина не, но двамата подкараха конете си към Ингтар. Това твоя сетре не е много подходящо за пътуване. Ранд подхвърли лоял. Ранд погледна златните транаци, виещи се по пурпурния му ръкав и направи кисела гримаса. Нищо чудно, че Мат и Перин все още си мислят, че се надувам, когато се беше върнал в стаята си. Бе заварил всичко друго опаковано и изпратено да се товари. Всичките обикновени пълта, които му бяха дали, бяха по самарите на товарните коне, така му казаха слугите. Всяко се тре, оставено в гардероба, беше поне толкова украсено, колкото това, с което бе в момента. Собствените му дисаги не съдържаха нищо, свързано с понятието за обикновена дреха, освен няколко ризи, вълнени чорапи и резервен чифт бричове. Добре, че поне беше свалил златната връв от ръкава си, въпреки, че беше прибрал червения орел в джоба си. В края на краищата Лан му го беше дал като подарък. Ще се преоблека като спрем до вечера. Промърмори той. И си пое дълбоко дъх. Луял, казах ти някои неща, и дори не се надявам, че ще ми простиш. Имаш пълно право да не ги забравяш и да ме мразиш заради тях, но се надявам, че няма да го направиш. Луял се охили и ушите му штръкнаха. Аз непрекъснато казвам неща, които не бива да казвам. Стареите винаги са ме хокали, че говоря един час, преди да съм помислил. Изведнъж до стремето на Ранд, се появи лан облечен в сиво-зелената си люспеста ризница, в която щеше да стане почти невидим сред дървесата по здрач. Трябва да поговоря с теб, овчарю. Той погледна към Лоял. Насаме, ако обичаш, строителю. Лоял кимна и подкара огромния си кон на страна. Не знам дали трябва изобщо да те слушам, каза Ранд на стражника. Тези луксозни дрехи и всичко останало, на което ме учеше, не ми помогна много когато не можеш да спечелиш една голяма победа, овчарю, научи се да се примиряваш с малките. Ако си ги накарал да мислят, че си нещо повече от обикновено селенче, с което е лесно да се справят, значи си спечелил една малка победа. А сега замълчи малко и ме слушай. Имам време само за един последен урок, най-трудния. Прибирането на меча в ножницата. По един час, всяка заран, не ме оставяше да правя нищо друго, освен да вадя проклетия меч, и да го вкарвам обратно в ножницата. Изправен, седнал, легнал. Мисля, че все някак ще успея да го прибера в ножницата, без да се порежа. Казах ти да ме слушаш, овчарю. Изръмжа стражникът. Ще дойде време, когато ще трябва да постигнеш някаква цел с цената на всичко. Този момент може да настъпи в атака или в защита. И единственото средство ще се окаже да позволиш мечът да бъде прибран в собственото ти тяло. Това е лудост, извика Рант защо трябва да... Стражникът го прекъсна. Ще разбереш, когато дойде този миг, овчарю. Когато цената ще си струва печалбата. И когато няма да ти е останал никакъв друг избор. Ето това се нарича прибиране на меча в ножницата. Появи се Амирлин с леяне до нея, понесла жезела и лорд Тагелмар до лявото и рамо. Макар и облечен в зеленото си кадифено сетре, повелителят на Фал Дара не изглеждаше необичайно сред всичките въоръжени мъже наоколо. Все още нямаше и следа от останалите Айес Седай. Докато ги подминаваха, Ранд долови част от разговора им. Но, майко, възразяваше Агелмар, на вас не ви остана никакво време да отдъхнете от пътуването си до тук. Моля ви, останете поне още няколко дена. Обещавам ви тази вечер такова пиршество, каквото едва ли бихте могли да си направите в Тарвалон. А Мирлин поклати глава без да спира. Не мога, Агелмар. Знаеш, че бих останала. Стига да можех. Не бях и замисляла да остана за дълго, а сега събитията изискват спешно да се върна в бялата кула. Вече трябваше да съм там. Майко, за мен е срамно, че пристигате в един ден и си отивате още на следващия. Кълна ви се, това, което стана с нощи, няма да се повтори. Отруил съм стражите по градските порти, както и на самата цитадела довел съм от града акробати и един истински бард от мой шираре. Моля ви, крал Ивар също ще се отбие на път от Фалморан. Съобщих му веднага щом. Гласовете им заглъхнаха сред шумотевицата. А Мирлин дори и не погледна към Ранд. Когато Ранд се обърна, стражникът беше изчезнал. Лоял отново се приближи. Този мъж е трудно да го хванеш и задържиш, нали, Ранд? Няма го, после се появи, после пак изчезне и не можеш да го видиш кога идва и кога си отива. Прибиране на меча в ножницата, Ран потръпна. Стражниците сигурно до един са луди. Стражникът, на когато Амирлин заговори, внезапно скочи на седлото си и се втурна в стремителен галоп към широко разтворените порти. Тя го гледаше и справила гръб. Стойката и като че ли го подканяше да бърза. Къде се е забързал толкова? Зачуди се Ранд на глас. Чух. Отвърна му лоял, че се канела да изпрати някого чак до Арат Доман. Говори се за някаква бъркотия в равнината на Алмотия Мирлинския трон и иска да разбере какво точно става. Това, което не разбирам, е защо чак сега. Според това, което чувам, слуховете за тази бъркотия са стигнали тук от Тар Валон с идването на ес седай. Ранто сети студ. Бащата на Егвин имаше една голяма карта, която той неведнъж беше разгъвал и си беше мечтал преди да разбере какво представляват мечтите, когато се сбъднат. Стара беше тази карта, и на нея имаше земи и държави, които според търговците вече не съществуваха, но равнината на Алмот бе отбелязана на нея, запушила Туманска глава. Ще се срещнем отново на Туманска глава. Това се намираше чак на другия край на познатия му свят, край брега на Аридския океан. Това няма нищо общо с нас, прошепна той. Не може да има нищо общо с мен. Лоял сякаш не го чу потривайки нос с пръста си, дебел като наденица, Огерът продължаваше да се взира към портата, през която беше изчезнал стражникът. Ако е искала да разбере, защо не е изпратила някой преди да тръгне от Тарвалон? Но вие, човеците, винаги сте едни такива припрени, все подскачате и викате. Очите му се свиха от смущение. О, наистина съжалявам, Ранд. Видя ли какво имах предвид, като ти казах, че говоря преди да мисля? Аз самият понякога съм доста припрян и лесно се възбуждам, както знаеш. Ранд се засмя. Смехът му беше плах, но се зарадва, че все пак има на какво да се посмее. Може би ако живеехме толкова дълго, колкото огиерите, щяхме да сме по-спокойни. Лоял беше на 90 години и според огерските стандарти не му стигаха 10 години, за да може да излезе сам извън стединг. Самият факт, че бе излязал толкова рано, твърдеше той, бе доказателство за неговата припряност. Ако Лоял беше припрян, другите огиери трябваше да са невъзмутими като камъни. Може и така да е отвърна замислено Лоял. Но пък вие, човеците, правите толкова много неща в живота си. Докато ние не правим нищо друго, освен да се крием в нашите стединг. Засаждането на дъбравите, дори строителството, са били извършени преди да свърши дългото изгнание. Тъкмо дъбравите бяха скъпи за лоял, а не големите градове, за които хората помнеха, че са построени от огиерите. Тък му дъбравите, засадени, за да напомнят на огиерските строители за Стеддинг, бяха това, заради което лоял беше тръгнал по широкия свят да ги види. Откакто намерихме обратния път към Стеддинг, ние, той спря, защото Амирлин отново се приближаваше към тях. Ингтар и неговите войни се размърдаха на седлата готови да слязат и да коленичат, но тя им даде знак да останат на конете си. До рамото и стоеше Леане, а Гелмар се спря на крачка зад тях. Ако се съдеше по навъсеното му лице, изглежда, се бе отказал да я убеждава да остане. А Мирлин ги огледа един по един, преди да заговори. Погледът ти не се се задържа на Ранд повече, отколкото на другите мъже. Мир да закриля меча ви, лорд Тингтар, Отрони тя най-сетне слава на строителите Лоялки Серан. Честа е наша, майко. Дано мирът закриля Тарвалон. Инктар се поклони на седлото си, както и останалите шиенарци. Чест и слава на Тарвалон. Отвърна с поклон Лоял. Единствено Ранд и двамата му приятели останаха изправени. Лея не огледа на чумерено и тримата, очите на Агилмар се разшириха, но Амирлин като че ли не ги забелязваше вие ще яздите, за да намерите рога на Валир, каза тя. И надеждата на света ще язди с вас. Рогът не бива да попадне в лоши ръце, особено в ръцете на мраколюбци. Онези, които ще се отзоват на неговия призив, ще последват този, който засвири на него, и те са обвързани с рога, а не с светлината. Мъжете се размърдаха неспокойни. Всички вярваха, че героите, призовани от гроба, ще се сражават за светлината. Но ако вместо това се случеше да се бият в името на сянката, а Мирлин продължаваше да говори, но Ранд вече не я слушаше. Дебнещият го се беше върнал. Космите по врата му настръхнаха. Той вдигна поглед и се взря в площадките с стрелците, надвиснали над площада, към редиците хора, стълпени по крепостните стени. Беше някъде сред тях. Чифт очи, които го следяха невидими. Погледът им се плъзгаше по него като мръсна мазнина. Не е възможно да е чезнещ. Не и тук. Тогава кой е? Или какво? Той се изви на седлото си, дръпна Дорчо, извъртя го и затърси с поглед. Конят затанцува под него. Изведнъж нещо проблесна пред лицето му. Някакъв мъж, минаващ зад Амирлин, извика и падна. От гърдите му стърчеше стрела с черни пера. Амирлин остана невъзмутима, загледана в цепнатината на ръкава си. Сивата коприна на роклята и бавно се напои с кръв. Някаква жена изпищя и площадът изведнъж се изпълни с викове и крясъци. Хората по стените се надвесиха и всички мъже по площада извадиха мечовете си. Дори и Ранд, както сам забеляза с изумление. Агелмар размаха меча си към небето и изрева. Намерете го. Доведете го при мен. Лицето му почервеня от ярост и после пребледня – когато забеляза кръвта по ръкава на Амирлин. Той падна на колене и сведе глава. «Прости ми, майко! Не можах да те предпазя. Посрамен съм!» «Глупости, Агелмар!» отвърна Амирлин. «Леане, престанете да се суетите около мен и се погрижете за този мъж. Неведнъж съм се порязвала и по-лошо, когато съм чистила риба, а този човек наистина има нужда от незабавна помощ. Агелмар, изправи се!» Изправи се!» повелителю на Фалдара. Не си се посрамил пред мен и нямаш никакво основание да се срамуваш. Последната година в бялата кула, при собствените ми стражи на всяка порта и при наличието на всички стражници около мен, един мъж с нож успя да ме доближи на пет крачки. Бял плащ, несъмнено, въпреки, че не разполагам с доказателство. Моля те, изправи се, иначе аз ще се посрамя. След като Агелмар бавно се изправи, тя докосна с пръсти окървавения си ръкав. Лош изстрел за стрелец на белите плащове, дори за някой мраколюбец. Очите й се спряха на Ранд. Ако се е целил в мен, погледът й се отклони от него преди той да прочете нещо на лицето й, но изведнъж му се дощя да скочи от седлото и да се скрие. Не целеха нея и тя знае това. Леа не се изправи от мястото, където беше коленичила. Някой беше покрил с плащ лицето на мъжа поразен от стрелата. Той е мъртъв, майко. Гласът ти е прозвучал уморено. Беше мъртъв още когато падна на земята. Дори да бях до него. Направила си това, което си могла да ще. Смъртта не може да бъде изцерена. Агилмарк пристъпи напред. Майко, ако тук наистина има убийци на белите плащове или мраколюбци, трябва да ми позволиш да изпратя мъже с вас. Поне до реката. Не би го преживял, ако пострадате в Шиенар. Моля ви, върнете се в женските отделения. Ще се погрижа сцената на живота си да бъдат защитени, докато сте готови да тръгнете. Успокой се, отвърна му тя. Тази дръскотина няма да ме забави и за миг. Да, да, с радост ще приема ескорта на твоите мъже до реката, щом настояваш. Но няма да позволя това да забави лорд Инктар. Ценен е всеки удар на сърцето, докато рогът не бъде намерен. Ще позволиш ли да се разпоредя на твоите заклети войни? Той склони глава в съгласие. В този момент бе готов да й предаде и Фалдара, ако го помолеше. А Мирлин отново се обърна към Ингтар и войните зад него. Повече не погледна към Ранд. Той се изненада, като видя усмивката отново изгряла на лицето й. Обзалагам се, че Фюлиан не правят толкова предизвикателно изпращане на своя велик лов на Рога, каза тя. Но истинският велик лов е вашият. Вие сте малко за това ще можете да пътувате бързо. И все пак сте достатъчно, за да извършите това, което трябва. Възлагам ви, лорд Инктар, от дома на Шинова, възлагам на всички вас. Намерете рога на Валир и нека нищо не ви спре по пътя ви. Инктар измъкна дългия си меч, вдигна го и целу на острието му. В своя живот и душа, в своя дом и чест, кълна се Майко. Тогава тръгвайте. Инктар подкара коня си към портите. Ранд заби пети в хълбоците на Дорчо. И се понесе в галоп, след виещата се през вратите колона. Копиеносците и стрелците на Амирлин, които не знаеха какво става вътре, се бяха подредили плътно отвън, оставяйки свободна пътека покрай стената на цитаделата. Пламъкът на Тар Валон грееше на гърдите им. Близо до вратите чакаха нейните барабанчици и тръбачи, готови да тръгнат в крак, когато тя потегли. За традициите облечени в брони мъже на площада, се беше струпало множество граждани някои поздравиха пряпореца на Инктар, а други несъмнено смятаха, че това е шествието на заминаващата си Амирлин. Докато Ранд прекосяваше площада, около него се надигнаха оглушителни възгласи. Мат и Перин яздеха в челото на колоната редом с Инктар, но когато Ранд се присъедини към тях, двамата изостанаха. Как изобщо ще мога да им се извиня, ако ме отбягват, да ме изгори дано, той изобщо няма вид на умиращ Чангу и Нидао са изчезнали, неочаквано му каза Ингтар. Гласът му прозвуча студено и гневно, но и потресено. Проверихме всеки страж в цитаделата, жив или мъртъв, с нощи и тази сутрин отново. Липсват само те двамата. Чангу беше на пост в тъмницата вчера, отвърна замислено Ранд. И Нидао. Те бяха втората смяна. Винаги дават пост заедно, дори когато се наложи да се спазарят с други, или да дават извънреден наряд. Не са били на смяна, когато се е случило, но... Двамата се сражаваха в Тарвинската клисура и спасиха живота на лорд Тагелмар, когато конят му падна и той бе обкръжен от тролоци. А сега какво излезе? Мраколюбци. Мъжът въздъхна тежко. Всичко се срутва. Някакъв мъж на кон си проби път през тълпата, обкръжила улицата и се присъедини към колоната за Тингтар ако можеше да се съди по облеклото му, беше цивилен гражданин, слаб, с продълговато лице и посивяла коса, подстригана високо. Зад седлото му беше привързан мях, а на колана му висяха къс меч и ръбест боздоган, както и дебела тояга. Инктар забеляза изненадания поглед на Ранд и каза, това е Хюрин, нашият душещ. Не беше необходимо да споменаваме на Ес, седай за него. Не че върши нещо нередно, нали разбираш? Кралят държи един душещ във Моран, има и още един фанкор дайл. Просто А.С. Седай никак не харесват неща, които не са им ясни. А и след като е мъж. Това няма нищо общо с силата, разбира се. О, е по-добре ти сам му обясни, Хюрин. Слушам, лорд Инктар, Отвърна мъжът и се поклони ниско на ранд от седлото си. Чест е за мен да ви служа, милорд. Наричай ме Ранд. Ранд протегна ръката си и след кратка пауза Хюрин се усмихна и я стисна. Както предпочитате, милорд Ранд. Лорд Ингтар и лорд Кайджин нямат нищо против мъжките обращения. Както и лорд Агелмар, разбира се, но изграда се говори, че вие сте чуждоземен принц от юга, а някои чуждоземни лордове много държат всеки мъж да си знае мястото. Аз не съм лорд. Поне на тази глупост веднага ще сложа край просто Ранд. Както желаете, милор, Ъ, както желаеш Ранд. Виж сега, аз съм душещ. Станах такъв преди четири слънцеднева. Преди това не бях и чувал за подобно нещо, но както разбирам, има още неколцина като мен. Започна постепенно. Започнах да надушвам лоши миризми там, където никой друг не можеше да помирише нищо, и това постепенно се усили. Цяла година мина, докато разбера в какво съм се превърнал. Мога да надуша жестокост, убийство и насилие. Да надуша къде се е случило. Да проследя миризмата на онзи, който го е причинил. Всяка следа е различна, така че не могат да се смесят и объркат. Лорд Инктар разбра за това и не е на служба в помощ на кралското правосъдие. Можеш да надушваш жестокостта, възкликна Ранд не можа да се въздържи да не разгледа носа на човека. Изглеждаше съвсем обикновен нос, нито много голям, нито малък. Искаш да кажеш, че наистина можеш да проследиш някого, който, да речем, е убил друг човек. По миризмата, мога го, милор, а рант. След време миризмата отслабва, но колкото по-голяма е жестокостта, толкова по-дълго остава миризмата. Аха, мога да надуша поле сражение от преди 10 години, Макар следите на мъжете, участвали в него, да са изчезнали. Горе край погибелта следите на тролоците почти никога не изчезват. При тролоците почти нищо друго не може да се надуши, освен убийство и насилие. Но виж някой побой в пивница, да речем някоя счупена ръка. Такава миризма ще се стопи само след няколко часа. Мисля, че разбирам защо не би искала АС Седай да узнаят за тази твоя дарба. Ах, лорд Ингтар! е много прав за Айес Седай, светлината да ги освети дано. А. Рант. Веднъж имаше една в Кайриен, кафява Аджа, но кълна се, смятах я за червена чак докато най-сетне не ме пусна. Та тя ме държа цял месец, като се мъчеше да разбере как го правя. Такива като нея никак не обичат да не разбират нещо. И все мърмореше. Старото ли се връща, или е ново? И ме гледаше все едно, че използвам единствената сила. За малко и аз самият да се усъмня, но така и не полудях, а и всъщност нищо не правя. Просто го надушвам. Ранд, нямаше как да не си спомни думите на Муарейн. Старите прегради отслабват. Става някакво разпадане и промяна в наше време. Стари неща отново излизат на бял свят, нови неща се раждат. Може би ще доживеем да видим края на един век, той потръпна. Значи ще проследим онези, които отмъкнаха рога с твоя нос. Ингтар кимна, а Хюрин гордо се ухили. Ще успеем. А, Рант. Веднъж проследих един убиец чак до Кайриен и друг един до Марадон, за да ги върна да се изправят пред кралското правосъдие. Усмивката му се стопи и на лицето му се изписа тревога. Но виж, това е най-лошото. Убийството мирише лошо и следата на убиеца направо вони. Но това. Ноздрите му настръхнаха. С нощи са участвали хора. Мраколюбци, може би, но не можеш да различиш мраколюбците по миризмата. Това, което ще проследя, са тролоците и получовеците. А с тях има и нещо още по-лошо. Гласът му заглъхна, човекът се навъси и замърмори под носа си, но Ранд успя да долови последните му думи. Нещо още по-лошо и от тях светлината да ми е на помощ. Стигнаха до градските порти. И чак когато се озоваха извън стените, Хюрин вдигна лице към лекия полах на вятъра. Ноздрите му се разшириха, след което мъжът и сумтя отвратено. Натам, милорд Ингтар. И посочи на юг. Ингтар изглеждаше изненадан. Не към погибелта, не, лорд Инктар? Фу. Хюрин изтри устата си с ръкав. Вкуса им чак усещам. На юг, на юг са тръгнали. Е, значия Мирлин се оказа права промълви замислено Инктар. Велика и мъдра жена е тя, заслужава много повече, отколкото да й служи един нещастник като мен. Води ни по следата Хюрин. Ранд се обърна за миг и погледна към цитаделата. Надяваше се, че Егви е недобре. Нинив ще се погрижи за нея. Може би така е по-добре, да отсечеш отведнъж твърде бързо, за да те заболи. После се понесе на юг след Инктар. Вятърът се усили и задуха в гърба му студен въпреки слънцето. Стори му се, че долови нечи и смях в него, смътен и лукав. Восъчно бледата луна осветяваше влажните нощни улици на Юлиан, огласени все още от празненствата, започнали рано през деня. Само след няколко дни великият лов на рога щеше да бъде отпратен с пишно шествие и церемония, която според традицията датираше още от приказния век празненствата в чест на ловците се бяха слели с празника на Тевен с неговите прочути състезания с големи награди за веселчуни. Най-голямата награда, както винаги, щеше да се връчи за най-добрия разказ на древното сказание за великия лов на рога. Тази нощ веселчуните забавляваха публиката си в палатите, в които се развличаха знатните и богатите, а ловците се стичаха от всички краища на света, за да поемат в поход и да намерят, ако не самия рок на Валир, то поне безсмъртие в песни и легенди. Щяха да им предложат музика и танци, ветрила и ледени купчета, с които да оталожат първата истинска жега в годината, но карнавалът се вихреше и по градските улици сред огряната от луната нощ. Всеки ден щеше да има карнавал, чак докато ловът не потегляше в поход. И всяка нощ около Бейл Домон притичваха хора с чудновати маски и странни костюми, повечето от които разкриваха твърде много плът. Тичаха, пеейки и викайки неудържимо, по няколко души на куп или по двойки, които се кикотеха и щипеха по аглите, или на буйни тълпи от по двадесетина души наведнъж. В небето трещяха фойерверки, златни и сребристи взривове от искри на черния фон. В града тези дни имаше почти толкова иллюминатори, колкото и веселчуни. Домон нямаше време да мисли нито за фойерверките, нито за лова сега той бързаше да се срещне с някакви мъже, които според него се канеха да го убият. Пресече моста на Цветята, построен над един от многобройните канали, прорязващи града и навлезе в ароматния квартал, пристанишния район на Юлиан. Каналът вонеше на нощни гърнета и около моста нямаше и следа от Цветя. Кварталът на свой ред миришеше на коноп и катран от кейовете и доковете, както и на пристанищна тиня, и вонята бе още по-натрапчива от знойния въздух, толкова влажен, че човек сякаш можеше да го пие. Домон тежко. Всеки път, когато се връщаше от северните страни, се чувстваше зле сред зноя на ранното юлианско лято, въпреки, че беше роден тук. В едната си ръка държеше дебела сопа, другата му ръка лежеше на дръжката на къс меч, неведнъж използван за защита на търговската му ладия от разбойници. Немалко улични бандити, кръстосваха в тези празнични нощи, когато имаше много богати жертви, при това повечето – пияни. Но той беше здрав, мускулест мъж и никой от търсачите на кесии, пълни с злато, не можеше да го вземе за богаташ в простоватото му грубо сетре, та да рискува срещу ръста му и дебелата сопа. Малцината, които го поглеждаха, докато преминаваше през строящата от прозорците светлина, се отдръпваха. Тъмната коса, висяща до раменете му, и дългата му брада обграждаха кръгловато лице, но това лице никога не изглеждаше добродушно, а този път беше толкова мрачно, сякаш Домон се канеше да си пробие път през стена. Имаше среща с непознати хора и никак не беше щастлив от това. Още пияни голейджии претичаха с викове край него. Рога на Валир да ги разправят тия на дъртата ми баба, помисли си мрачно Домон. Да се хвана аз за кораба, друго не ми трябва и за живота си, късмета да ме срита дано, пъхна се в една странно приемница с табела с голям, обрасал с бяла кози на язовец, танцуващ с мъж, размахал сребърна лопата. Наричаше се укротяване на язовеца, макар дори самата ние да Сидоро, гостилничарката, да не знаеше какво означава това име. Филиан от край време съществуваше хан с такова име. Залата. Подът беше посипан с дървени трици, и в дъното един музикант дърпаше тихо струните на 12-струнната битърна, свирайки някаква тъжна песен на морския народ, беше добре осветена и тиха. Ние да не допускаше никакви свади в хана си, а племенникът и байли беше толкова едър, че можеше да изнесе по един мъж под всяка мишница. Моряци, докери и работници в складовете посещаваха язовеца, за да пийнат и да си кажат някоя приказка, а и да поиграят на камъчета или зарове. Сега помещението беше наполовина празно. Дори хора, които обикновено предпочитаха спокойствието, бяха навън за карнавала. Посетителите си говореха тихо, но Домон долови, че споменават за Лува, както и за лъжедракона, когато морандийците били хванали, и за онзи, когато тайренците преследвали през Хаденмарк. Изглежда спореха дали е по-добре да загине лъжедракона или самите тайренци. Лицето на Домон се сгърчи в гримаса. Лъже дракони! Късмета да ме изприщи дано, едно спокойно място не може да намери човек напоследък, не че го интересуваха толкова лъже драконите, камо ли пък Едрата собственичка бършеше някаква кана и следеше по око клиентелата си. Не спря заниманието си, нито го погледна вечност, но левият и клепач се сниши и очите й се плъзнаха към тримата мъже, седнали на една маса въгъла. Тия бяха прекалено тихи дори, и за язовеца, почти трезви и кадифените им капели и тъмните пълта, избродирани по гърдите с сребърни, пурпурни и златисти ширити, изпъкваха сред простоватото облекло на останалите клиенти. Домон въздъхна и седна на една маса в други ъгъл. Кайриенци пък сега взе си халба, кафяв, ейл от прислужничката и отпи тежка глътка. Когато я остави, тримата мъже с извезаните пълта вече стърчаха около масата му. Той направи небрежен жест, за да покаже на Ниеда, че няма нужда Байли да се намесва. Капитан Домон и тримата бяха безлични, но около този, който проговори, се чувстваше нещо, което накара Домон да реши, че е водачът им. Като че ли не бяха въоръжени. Но очите на тези съвсем безлични лица гледаха твърдо. Бейл Домон, капитан навейка, на Вейка, Домон Кимна неизбежно и тримата седнаха, без да чакат покана продължи същият мъж. Другите двама само наблюдаваха, почти без да мигат. Охранници, реши Домон, нищо, че дрехите им са такива. Какъв ли е този, че да си има охранници да го пазят? Капитан Домон, имаме едно лице, което трябва да бъде превозено от Майен до Юлиан. Вейка е речен съд, отвърна Домон. Гази плитко, не е за дълбока вода. Това не беше съвсем вярно, но за хора от сушата звучеше убедително е, от тир насам, сам, не може ги излага. Захитряват. Мъжът като че ли не се притесни от прекъсването. Разбрахме, че се отказвате от речната търговия. Може да се отказвам, може и да не се. Не съм решил още. Беше си решил той. И още как? Хич не би тръгнал пак нагоре по реката до граничните земи, дори заради всичката куприна, която можеше да натовари в подножията на Тайрен. Салдейските кожи и ледения пипер не си заслужаваха, а и не му се щеше да си има вземане-даване с лъжедракона, за когато беше чул, че се е появил по онези краища. Но все пак се зачуди как са могли да разберат за това. С никого не беше го обсъждал, а виж, че и други го знаеха. Можете лесно да стигнете до майен на Каботаж. Сигурен съм, капитане, че ще се съгласите да плавате покрай брега за хиляда жълтици. Домон за малко да се задави. Това беше четири пъти повече от последната оферта и предостатъчно, за да му увисне на човек ченето. И кого искате да кача за толкова с пари? Да не е самата първа на Майен. Да не би Тир най-сетне да я е прогонил. Имената не трябва да ви интересуват, капитане. Мъжът сложи на масата голяма кожа на кесия и запечатан свитък пергамент. Когато ги избута към него, кесията издрънча тежко. На големия червен восъчен кръг на печата, стегнал пергаментовия свитък, личаха многобройните лъчи на изгряващото слънце, Герба на Кайриен. 200 в брой. За хиляда златни монети мисля, че имена не са ти необходими капитане. Предай това, печатът да е повреден на пристанишния капитан на Маен, и той ще ти плати още 300 и ще ти предаде пътника. Ще ти дам останалото, когато докараш пътника тук. Стига да не си се опитвал да разбереш самоличността на лицето. Домон си поеда дълбоко дъх. Късмета да ме изрита дано това пътуване ще си струва даже и петак, повече да не получа от това, дето е в кесията, а хиляда жълтици беше повече от сумата, която можеше да припечели за три години. Подозираше, че ако се порови още малко, ще излязат наяве други податки, примерно, че пътуването е свързано с някакви тайни сделки между съвета на 9 на Юлиан и първата на Майен. Градът държава на първата формално се водеше провинция на Тир и тя несъмнено би се радвала на подкрепата на Юлиан. А мнозина фиолиан смятаха, че е крайно време да се поведе нова война, тъй като Тир е сложил ръка на по-голямата част от търговията в морето на бурите. Най-вероятно тук се криеше някаква мрежа, в която можеха като нищо да го заплетат, ако не беше се натъквал на три такива само за последния месец. Той се пресегна да вземе кесията, но мъжът го хвана за китката. Домон го изгледа гневно, но онзи отвърна на погледа му с непоклатимо спокойствие. Трябва да отплаваш колкото се може по-скоро, капитане. Призори. Израмжа Домон, при което мъжът кимна в съгласие и го пусна. Призори да е капитан Домон. И запомни. Дискретността пази живота на човека, за да може да си похарчи спечеленото. Домон изгледа тримата, докато напуснаха заведението, след което се втренчи с кисела физиономия в кисията и свитъка на масата. Някой много държеше той да замине на изток. Тир или майен, няма значение, Стига да е на изток. Помисли си, че като че ли се досеща кой е този някой. И както винаги, нищо не знам за тях, то и какво може да знае човек за мраколюбците. Във всеки случай, знаеше, че те го преследват. Знаеше го още преди да напусне Марадон и да се впусне по течението на реката. Мраколюбци и тролоци. Главният въпрос, чийто отговор така и не можеше да просветне в главата му, беше: защо? някаква беда ли, Бейл, попита го Ниеда. Ама ти наистина имаш такъв вид, сякаш си видял жив тролек. Тя се изкикоти като малко момиченце. Невероятен звук за жена с нейните телеса. Като повечето хора, които никога не бяха пътували до граничните земи, ние да не вярваше в съществуването на тролоци. Беше се опитвал да й обясни истината по този въпрос, но тя само се смееше на разказите му. Обедена, че я е лъже. И в съществуването на снега не вярваше също така. Няма нищо, ние да. Той развърза кесията, изрови от нея някаква монета, без да я поглежда, и я подхвърли. Пие не за всички, докато свърши, после ще ти дам още. Ние да огледа изненадано монетата. Тървалонска марка? Да не търгуваш напоследък с вещиците, Бейл? Не, отвърна той дрезгаво. Такво с нещо никога. Тя захапа монетата, след което бързо е мушна в широкия си пояс е, къво пък, че е златна, златна е. Май тия вещици не ще да са толкова лоши, колкото ги изкарват. Някои мъже са побелали и от тях. Знам един сараф, дето взима и таквис. Що не ми дадеш още една, я колко народ, ще се изсипе таз вечер тука. Искаш ли още ейл? Той кимна тъпо, макар че халбата му стоеше почти недокосната и дебеланата се затътри към тезгяха. Дебелана или не, беше приятелска душа и нямаше да каже на никого какво е видяла. Остана да седи неподвижно, втренчил поглед в кожената кесия. Още преди да я отвори, за да разгледа монетите в нея, му донесоха нова халба. Разбърка ги с мазолестия си пръст. Жълтиците проблеснаха под светлината на лампата, всяка от тях с проклетия пламък на Тарвалон. Той припряно завърза кесията. Опасна работа бяха тези монети. Една или две, да речем, ще ги пробуташ. Но толкова много наведнъж щяха да накарат повечето хора да си помислят точно това, което си бе помислила и ние да. В града имаше чеда на светлината, и макар фиолиан, да не съществуваше закон, забраняващ търговията съезд седай, изобщо нямаше да се оправи пред някой съдия, ако белите плащове научеха. Тези тримцата се бяха погрижили да не вземе просто парите им и да си остане фиолиан. Докато седеше така огрижен, в Язовеца влезе Ярин Майлдан мрачният, дългокрак като штъркел помощник капитан на Вейка. Беше свъсил вежди на дългия си нос и когато стигна до масата на Домон, каза «Кар не мъртъв, капитане». Домон го изгледа намръщено. Трима други от екипажа му вече бяха убити след всеки негов пореден отказ да вземе плата, за да отплава на изток. А съдиите не правеха нищо. Улиците нощем са опасни, викаха те, а моряците без друго са си свъдливи и скандалджии. Магистратите рядко си създаваха грижи с това, което ставаше и с ароматния квартал, стига да не засягаше знатни граждани. Този път приех, промърмори той. И това не е всичко, добави Ярин. Ръгали са Карн с ножове, като че се искали да измъкнат нещо от устата му. А и някакви други мъже се опитаха преди няма и час да се качат на борда на Вейка. Пристанищната охрана ги разкара за трети път от 10 дена. А и с нощи някой е влизал в стаята ми в сребърния дълфин. Взел е малко сребърници, колкото да си помисля, че е крадец, обаче не е пипнал пояса, оня с гранатите и лунния камък на токата, макар да си го бях оставил насред стаята. Какво става бе, капитане? Хората са оплашени, а и мен, да ти кажа, вече ме хващат нервите. Домон се изправи. Събира екипажа, Ярин намери ги и им кажи, че Вейка ще отплава веднага, щом на борда се съберат достатъчно мъже, за да могат да се оправят. Той пъхна пергамента в джоба на сетрето си и стисна кесията с жълтици, след което забута помощника си към вратата. Събирай ги, Ярин, и им кажи, че ще оставя всеки, който не побърза да се качи на борда, да си трие сополите на кея. Домонръгна Ярин да го накара да се затича, след което закрачи към доковете. Дори уличните разбойници, които чуваха дрънченето на кесията в ръката му, се разкарваха от пътя му. Капитанът изглеждаше като човек, готов да убива. На палубата на Вейка вече щъкаха хора, други от екипажа тичаха боси по каменния кей. Никой не знаеше какъв страх го е подгонил и дали изобщо нещо го е подгонило, но всички си даваха сметка, че печели добре и според иолианския обичай дали печалбата с екипажа си. Вейка беше дълга 80 стъпки, с две мачти, с пространство за палубния товар и каюти в трюма. Въпреки това, което Домон беше казал на кайриенците, ако наистина бяха кайриенци, той смяташе, че ладията ще издържи в морски води. лятно време морето на бурите беше по-спокойно. Трябва да издържи, промърмори, той и заслиза по стълбата към капитанската си каюта. Хвърли кесията на койката си и измъкна свитъка от джоба си. Запали фенера, Скачен на тавана и заразглежда запечатания документ, обръщайки го насам натам, като че ли можеше да прочете какво пише вътре, без да го отвори. На вратата се почука и той се намръщи. Влез. Ярин подаде глава през открехнатата врата. Всички вече са на борда, с изключение на трима, които не можах да намеря капитане, но пуснах приказка във всяка пивница, тъмния да ги вземе дано по всяка дупка в квартала ще дойдат на борда преди да е ставало достатъчно светло да потеглям нагоре по реката. Вейка ще тръгне веднага. По море. Домон прекъсна яростните възражения на Ярия, че било тъмно, че имало прилив и че Вейка не била пригодена за открито море. Веднага Вейка може да се справи и при мъртво вълнение. Не си забравил още как се плава по звездите, нали? Изкарвай я, Ярин. Изкарвай я веднага и ела да ми докладваш като подминем вълнолома. Помощникът му се поколеба. Домон никога не оставяше някой по-сложен момент от навигацията да мине, без той лично да излезе на палубата и да се разпорежда кой какво да прави. А изкарването на Вейка през нощта от Кея не беше никак проста работа, но нарая кимна и излезе. След няколко мига виковете на Ярин и тропането на боси крака по палубата нахлуха в каютата. Домон обаче ги пренебрегна, дори когато корабът се полюшна, уловен от прилива. Най-сетне свали стъклото на фенера и нагря ножа си над пламъка. Около острието се заиздига тъмен пушек, но преди металът да се нажежи до червено, Домон избута картите от бюрото си и положи свитъка, след което бавно прокара ножа под восъчния печат. Горната сгъвка се изправи. Текстът на документа се оказа съвсем прост, без никакви предисловия и високопарни поздрави. И на челото му избиха едри капки пот приносителят на настоящото е мраколюбец, издирван в Кайриен заради убийства и други зли деяния, най-малкото от които е кражба на имущество на наша милост. Призоваваме ви да задържите това лице и всички вещи, които ще намерите в негово владение до най-малката. Наш представител ще пристигне да прибере онова, което той е откраднал от наша милост. Нека всички други негови притежания, с изключение на онова, към което предявяваме претенции, да останат за вас като възмездие, че сте го задържали. И нека тази зла твар да бъде обесена незабавно, за да не покваряват повече светлината, омърсените му от сянката злодейства. Подпечатано от ръката на наша милост. Галдриан Сориатин Рие, крал на Кайриен, защитник на драконовата стена, върху тънък восъчен печат под подписа се виждаха врязани изгряващото слънце, гербът на Кайриен и петте звезди знакът на двора Риатин. Защитник на драконовата стена, дъртата ми баба, изграчи домон. На какво пък отгоре ще се нарича така? Поднесе документа, близо до светилника и почти забил нос в пергамента, огледа внимателно печатите и подписа, но не можа да забележи фалшификация, а нямаше никаква представа как изглежда почеркът на Галдриан изобщо. Ако не беше го написал самият крал, онзи, който го бе изработил, се бе постарал да имитира добре кралските драсканици. Тъй или иначе, това нямаше особено значение. В Тир това писмо в ръцете на един иолианец щеше да бъде гибелно, или в Майен, с толкова силно тайренско влияние. В момента не се водеше война и хората плаваха от едното пристанище до другото свободно, но в Тир не обичаха много много иолианците, както и обратното. И никога не биха пропуснали такъв добър повод да дадат израз на чувствата си. За миг си помисли дали да изгори свитъка. Опасно беше да държиш такова нещо, било в терен или в Иолиан, пък и на което и да е място по света. Но накрая го прибра внимателно в квадратната кухина зад бюрото си, прикрита от замаскиран капак чийто отварящ механизъм знаеше само той. Моите притежания, тъй значи, той събираше стари предмети, доколкото можеше да си го позволи на борда на кораба. Онова, което не можеше да купи, било защото е твърде скъпо или прекалено голямо, също го колекционираше, като го разглеждаше хубаво и го запазваше в паметта си. Всички онези останки от отдавна минали времена, онези чудесии, пръснати по широкия свят, заради които се бе качил на борда на един кораб и бе отплавал още като момче. В последното си пътуване беше добавил към колекцията си още четири антики от Марадон и тъкмо тогава започнаха да го преследват мръколюбци, както и тролоци. Беше чул, че Бели мост е опожарен до да основи веднага след като отплавал там. А се носеше мълва, че стролоците имало и мърдрал. Всичко това, Взето наведнъж го бе накарало да повярва, че не просто си въобразява разни неща. И освен това го накара да бъде нащрек, когато започнаха да му предлагат такава висока плата, само заради едно просто пътуване до тир с някаква плитка лъжа за повод. Зарови в скрина си и извади на бюрото вещите, които беше закупил в Марадон. Една светеща пръчка, останала от приказния век, поне така разправяха. Никой, разбира се, не знаеше вече как се правят, че беше скъпа нямаше и съмнение, и по-рядка от честен съдия. Приличаше на най-обикновена стъклена пръчка, по-дебела от палеца му и малко по-къса от ръката му до лакътя, но като я стиснеш, светеше като фенер. Светещите пръчки се чупеха като обикновено стъкло. Веднъж щеше за малко да подпали вейка, когато се щупи първата, която имаше. Малка потъмняла от времето статуетка от слонова кост, изобразяваща мъж, държащ меч. Чудакът, който му я беше продал, твърдеше, че като я държиш достатъчно дълго, дланта ти започва да се затопля. Дланта на Домон обаче не беше се затопляла, нито на някой от екипажа, комуто я беше давал да я подържи. Черепът на някаква котка, голям колкото лъвски, и толкова стар, че коста се беше вкаменила. Но по света нямаше лъвове с толкова големи зъби, почти колкото бивни, цяла стъпка дълги. И един дебел диск, с размерите на мъжка длан, наполовина бял и наполовина черен, с криволичеща линия, разделяща двата цвята. Дюкенджията в Марадон му беше казал, че от приказния век, като си мислеше, че го лъже, но Домон се беше попазарил съвсем малко, преди да плати, защото бе разпознал онова, което Дюкенджията не знаеше, древния символ на Ая седай от преди разрушението на света. Не беше от най-безопасните неща, които човек може да притежава но нямаше как да бъде подминат от човек, изпитващ от детинство възхита към древни неща. При това беше сърцекамък. Дори Дюкенджията не беше посмял да добави това към ушлъжите си. Никой крайречен Дюкенджия в Марадон не би си позволил да притежава дори и късче от Коендияр. На пипане дискът беше твърд и гладък и съвсем не изглеждаше толкова ценен, освен че бе твърде стар. Но капитанът се опасяваше, че го преследват тъкмо заради него но въпреки, че предполагаше какво търсят, той си нямаше представа защо и вече не беше сигурен какво точно са неговите преследвачи. Тървалонски марки и древният символ на Аеседай. Той отри от си с длан. Вкусът на страха горчеше на върха на езика му. На вратата се почука. Капитанът остави диска на бюрото и го закри с една от навитите на руло карти. Влез. Ярин влезе. Подминахме вълнолома, капитане. Очите на Домон светнаха от изумление, после той се ядоса на себе си. Май не беше му се случвало досега да се залиса толкова много, че да не усети как Вейка се подмята на вълните. Давай на запад, Ярин. Към Ебу, дар ли, капитане? Не е достатъчно далеко. Няма и 500 левги. Ще спрем там, само за да намеря карти и да вземем вода. После ще караме на запад. На запад ли, капитане? Морският народ хич не харесва чужди търговци. Фаридския океан, Ярин. Търговията между Тарабон и Арат, Доман, е голяма и няма какво да се плашим от някакви си тарабонски или домански задници. Те морето не обичат, така съм чувал, пък и онези малки градчета на Томанска глава, дето си пазят свободата и не щат да влязат в никоя държава. Можем даже да натоварим салдейски кожи и леден пипер, ако са докарани в бандар Еван. Ярин замислено поклати глава. Винаги гледаше на нещата от към лошата страна – но иначе беше добър моряк. Кожите и пипера оттам ще ни излязат по-солено, отколкото ако отидехме за тях по реката, капитане. Пък и чувам, че там имало война. Ако Тарабон и Арат доман се бият, може да няма никаква търговия. Съмнявам се, че можем да изкараме много и от градчетата по Туманска глава, дори там да е спокойно. Фалме е най-големият, но и той не е голям. Тарабонците и доманците винаги се дърлят за равнината на Алмот и Туманска глава дори и този път да се е стигнало до свада, един предпазлив човек винаги може да завърти търговия. На запад – Ярин. След като Ярин се качи на палубата, Домон набързо прибра черно-белия диск в скривалището и подреди останалите си вещи в скрина. Мраколюбци или Айес Седай няма да се затека на там, където на тях им се ще. Късмета да ме изприщи дано, няма да стане тяхната, почувствал се за пръв път от няколко месеца в безопасност, Домон се качи на палубата, тъкмо когато Вейка се килна, за да хване вятъра с платната си и я насочи право на запад. Глава 10. Лувът започва. В началото на това, дълго пътуване Ингтар им наложи бърза скорост, толкова бърза, че Ранд малко се притесни за конете. Животните можеха да удържат на този бяг няколко часа, но все пак пред тях щеше да остане по-голямата част от деня, а най-вероятно и още много дни след това, но Ингтар имаше вид на човек, който смята да застигнат кръците на рога още в първия ден, ако не и в първия час. Спомняйки си решимостта, с която се беше заклел на Амирлинския трон, Ранд нямаше причини да се изненадва, но предпочете да държи устата си затворена. Тук командваше лорд Инктар и колкото и приятелски да беше настроен към Ранд, едва ли щеше да позволи на някакво овчарче да му дава съвети. Хюрин яздаше на една крачка зад Ингтар но тъкмо душещият определяше посоката на ездата им на юг, като сочеше пътя на предводителя. Яздеха през ниски, обрасли с гора хълмове, с гъсти храсталаци и трънак, но маршрутът, определен от Хюрин, се изпъваше прав като стрела, без да завива, освен когато се налагаше да заобиколят някои по-високи хълмове. Флагът с сивата сова плющеше на вятъра. Ранд се опитваше да се изравни с мат и перин – но когато дръпнеше юздите на коня си да ги изчака, мат подкарваше перин и макар с неохота той препускаше в галоп към челото на колоната с мат. Като си казваше, че няма смисъл да язди самичък на опашката на колоната, Ранд препусваше отново напред. Тогава мат отново сръгваше перин и двамата изоставаха назад. Да ги изгори дано, искам само да им се извиня, чувстваше се самотен. Това, че знаеше вината си, не правеше нещата по-добри на билото на един хълм, Юно слезе да огледа изровената от копита земя, посочи следите от подкови и изръмжа. Адски бързо препускат, милорд. Гласът му беше такъв, че сякаш се караше, когато уж говореше спокойно. И с час не сме ги догонили. Да ме изгори дано, преварили са ни с час, мътните да ги вземат. Както тичат, ще си скапят скапаните коне. После посочи друга следа от копита. А това тук не е от кон. Скапани тролуци кози копита някакви, да ги тръшне проклетите. Ще ги хванем, отвърна мрачно Ингтар. Няма полза да си мъчим конете, милорд. Дори да си скапят скапаните коне, проклетите тролоци могат да тичат по-бързо и от конете. Ще ги хванем, казах. На коня си, Юно. Юно изгледа Ранд на криво с едното си око, после свира мене и ях на коня си. Ингтар ги поведе бързо надолу по склона, Конете почти се запързаляха чак до подножието, след което в галоп се изкачиха по следващия склон. Защо ме погледна така? Зачуди се Ранд. Юно беше един от онези войни, които не се държаха особено приятелски с него. Не беше като откритата неприязан на Масема. Юно всъщност се държеше неприязнено към всички с изключение на неколци на ветерани, нашарени с белези от рани като самия него сигурно той поне не вярва на приказките, че съм бил лорд. През повечето време Юно оглеждаше терена пред тях, но когато улови погледа на Ранд, го изгледа втренчено, без да каже и дума. Не, това не значеше нищо. По същия начин поглеждаше с едното си око и инктар. Юно просто си беше такъв. Маршрутът, избран от мраколюбците. И какво ли още? Чудеше се Ранд. Нали Хюрин бе измърморил нещо, още по-лошо, които бяха откраднали рога. Никога не се приближаваше до някое село. Ранд виждаше в далечината селища, от един хълм на друг, с миля или малко повече открито пространство между тях, но не минаваха достатъчно близо до тях, за да може да различи хора по уличките. Мяркаха се и единични ферми с къщи, с ниски страхи, високи плевни и пушещи комини, но никога достатъчно близо за да може Стопанинат им да е видял дивеча, който преследваха. След време дори и самият Ингтар трябваше да признае, че конете няма да издържат на това лудо препускане. Мъжете започнаха да ругаят под нос и Инктар заудря бедрото си с облечената в метална ръкавица десница, но най-накрая все пак заповяда да слязат от конете. Затичаха, водейки конете си, нагоре по един склон и после надолу цяла миля, после отново се качиха и пояздиха. После още една миля бягане. Тичане, една миля, една миля яздене. Тичане, яздене. Ранд си изненада мер на охилената физиономия на лоял, когато за пореден път слязоха от седлата в ниското и се заискачваха на бегом. Още когато се срещнаха за първи път, огиерът изпитваше неудобство от язденето и конете и предпочиташе да се осланя на собствените си нозе. Но Ранд си мислеше, че отдавна е привикнал. Ти обичаш ли да тичаш, Ранд? засмя се лоял. Аз много. В Стединг Шантай бях най-бързият. Веднъж дори надбягах кон. Ранд само поклати глава. Не искаше да губи сили в приказки. Извърна поглед към Мат и Перин, но двамата бяха назад и между тях имаше твърде много коне, за да ги види как са. Чудеше се как шиенарците успяват да тичат така с броните си. Никой от мъжете не се спираше, нито се оплакваше. Юно дори не се изпотяваше – а знаменосецът продължаваше триумфално да развява флага с сивата сова. Продължаваха да поддържат висока скорост, но вечерният здрач вече бе започнал да се сгъстява, а все още не бяха зърнали у нези, които гонеха. Най-сетне, макар и неохотно, Инктар се разпореди да спрът и да устроят нощния си бивак сред леса, като постави три поста от по двама души за първата смяна. Първото, с което Ранд се зае, бе да си намери вързопа с дрехите в плетените кошове, Носени от товарните коне, не беше трудно. Личният багаж сред вързопите с провизии не беше много. Но когато го отвори, извика така, че всички мъже в бивака скочиха и извадиха мечовете си. Ингтар дойде ти чешком. Какво е има? Мир. Да не би някой да е проникнал. Не чух сигнал от часовите. Тия пълта, изръмжа разгневен ранд, зяпнал в отворения вързоп. Едното се тре, беше черно. Извезано с сребърни нишки, другото – бяло, бродирано с злато. На яките и на двете изпъкваха фигурите на чапли и двете бяха не по-малко пишно украсени от аленото сетре на гърба му. Слугите ми казаха, че са ми приготвили две хубави, удобни пълта. Виж ги само! Ингтар прибра меча в ножницата на гърба си. Останалите мъже се отпуснаха и се разположиха по тревата. Какво пък удобни са си? Ама не мога да нося такива. Не мога през цялото време да ходя облечен така. Можеш, защо не? Сетрето си е сетре. Доколкото знам, самата му Арейн Седай се е погрижила за твоя багаж. Може би Айес Седай не са съвсем наясно какво му трябва на един мъж в полеви условия. Инктар се охили. Като хванем тези тролоци, може да си устроим пир. Ти поне ще си облечен добре за него, за разлика от останалите. И мъжът закрачи назад към запалените за вечеря огньове. Рант остана закован на място, след като Интар спомена за Муарейн. Втренчи се в полтата. Какво прави тя с мен? В каквото и да съм се превърнал, няма да ме използват уви, отново всичко както си беше, и си помисли мрачно. Ако трябва, гол ще тръгна. Шиенарските войни се редуваха в готвенето. И когато Рант се върна при огньовете, Масема разбъркваше казана. Над стана се носеше миризма на яхния, сготвена от ряпа лук и сушено месо. Първо сервираха храна на Ингтар и на Юно, а всички останали се наредиха на опашка. Масема шляп на препълнен черпак в купата на Ранд и той бързо отстъпи, за да избегне пръските. Масема го погледна с крива усмивка, а Юно скочи от мястото си и го сгълча. Не носим толкова храна, че да я разсипвате по скапаната земя. Едноокият изгледа Ранд ядосано и се отдалечи. Масема се почеса зад ухото, но кръвнишкият му поглед също проследи младежа. Ран седна при Ингтар и лоял под един кичест дъб. Ингтар беше поставил шлема си на земята до себе си, но иначе си беше в пълно снаряжение. Мат и Перин вече бяха тук и нагъваха лакомо. Мат хвърли многозначителен поглед към сетрето на Ранд и сумтя презрително. Перин вдигна глава само за миг. Златните му очи блеснаха на сумрачната светлина от огньовете и отново се наведе над купата. Добре, че този път поне не се отдръпнаха, той седна от другата страна на Инктар. Не мога да разбера защо Юно ме гледа толкова сърдито. Сигурно е заради се трето. Инктар замълча умислен, после преглътна и отрони. Юно несъмнено се чуди дали заслужаваш да притежаваш меч с знака на чаплата. Мати сумтя високо, но Инктар невъзмутимо продължи. Не се поддавай и не позволявай Юно да те изнервя той, ако може, и с лорд Тагелмар ще се държи като сновобранец. Е, сигурно не чак с Агелмар, но с всички други. Езикът му е като ренде, но съветите му са добри. И как иначе, участвала е в бойни походи, още преди да се родя. Слушай съветите му, не обръщай внимание на езика му и няма да имаш никакви проблеми. Мислех, че е като масема. Ранд напъха лъжица гозба в устата си. Беше гореща, но е нагълта. Не бяха яли, откакто напуснаха фалдара, а тази заран си беше имал достатъчно други грижи, за да се сети за закуска. Стомахът му загъргури, напомняйки, че е крайно време да се залови с храната. Помисли си дали ако каже на Масема, че храната е вкусна, това някак ще помогне. Масема се държи така, сякаш ме мрази и не мога да разбера защо. Масема е служил три години в източните блата, отвърна Инктар, при Анкор Дайл срещу аилците. Той се намръщи и разбърка умислено ехнията си. Въпроси обаче не задавам. Штомлан, Дай, Шан и Муарейн Седай твърдят, че си от Андур, от две реки, значи е така. Но видът на аилците не може да излезе от главата на Масема и като те види, той свира мене. Повече не питам. Ран пусна лъжицата в купата си и въздъхна. Защо всички ме взимат за някой, който не съм? Аз съм от две реки, Ингтар. Отглеждах табак с със своя баща и пасях овцете му. Това съм аз, селянин и овчар от две реки. Той наистина е от две реки, вметна презрително мат. Отрасъл съм с него, макар че сега не можеш да го познаеш. Набийте му сега в главата и тази глупост за Ил, отгоре на всичко, което вече си е въобразил. И светлината знае само какво ще се получи. Аилски лорд. Едва ли не? Не. Намеси се лоял. Той наистина прилича. Не си ли спомняш, Ранд? Веднъж ти го намекнах, макар тогава да смятах, че не ви познавам достатъчно, вас, човеците. Спомняш ли си, докъде изчезне сянката, докъде водата изтече, оголил зъби срещу сянката, в презрение крещящ с последния си дъх, чак до деня последен, ще плюя аз в окото на заслепителя на зрака. Спомняш ли си, Ранд? Ранд заби очи в купата си, уви и си шуфа около главата и ще заприличаш до сущ на Аилец. Това пък му го беше казал Гавин, братът на Елейн, щерката наследница на Андор. Всички ме вземат за някой, който не съм. Това пък какво беше? Попита Мат. Заплюенето в окото на тъмния. Това е военната клетва на Аилците, отвърна Инктар. И не се съмнявам, че я спазват. С изключение на амбуланти и веселчуни. Аилците делят света на две. На аилци и на врагове само към Кайриен са си променили отношението преди 500 години. И то по някаква причина, която никой освен самите аилци не знае, но се съмнявам, че биха го направили отново. Предполагам, че не е въздъхнало Ял, но те все пак позволяват на Туатан, пътуващия народ, да прекосява пустоща. И на огиерите също не гледат като на врагове, макар да се съмнявам някой от нашите да тръгне да прекосява пустоща. Аилците понякога идват в Стеддинг Шантай, да купуват и спято дърво. Но, че са корав народ, няма съмнение. Ингтар кимна. Жалко, че не разполагам с толкова корави хора. Поне половината да бяха като тях. Това да не е някаква шега, засмя се мат. Ако аз тичам една миля с толкова желязо, колкото носите по себе си, ще падна на земята и ще спя цяла седмица. А вие тичахте цял ден, миля след миля. А илците са корави, каза Ингтар. И мъжете, и жените. Много са корави. Сражавал съм се с тях и го знам. Те ще ти пробягат 50 мили и накрая ще влязат в битка, без да са отдъхнали. Те са самата ходеща смърт, с оръжие или без, с изключение на меч. Неизвестно защо, меч те не докосват, нито яздят коне, не че имат нужда. Ако ти си въоръжен с меч, а и лецът е с голи ръце, битката ще е равностойна. Стига да си много добър. Добитъка и козите си пасат по такива места, по които ти или аз ще издъхнем от жажда още преди да е свършил денят. Селата си вкопават в стръмни канари сред пустоща. Там обитават почти от разрушението на сам. Артур и Астребовото крило се е опитал да ги изкорени и са го съсипали. Едно от най-големите поражения, които е претърпял. Денем въздухът в Аилската пустош е нажежен до бяло, а нощем замръзва, а Илецът само ще те погледне с сините си очи, и ще ти каже, че няма друго място на света, където би искал да живее. И няма да е лъжа. Ако решат някога да излязат, много ще ни е трудно да ги спрем. Аилската война е траяла цели три години и при това в нея взели участие само четири от техните 13 клана. Сивите очи от майка му не го правят аилец. Обади се мат. Инктар свира мене. Казах въпроси не задавам. Когато Ранд най-сет не легна, главата му гъмжеше от нежелани мисли. Досущ аилец. Моарейн седай държи, че си от две реки. Аилците опустошиха всичко до тарвалон. Роден по склоновете на Драконова планина. Преродения Дракон няма да ме използват. Промърмори той. Но сънят се бавеше и не идваше. Ингтар вдигна стана още преди изгрев. Бяха закусили и яхнали конете, докато облаците на изток все още розовееха от настъпващата зора и листата на дърветата все още бяха покрити с влажна роса този път Ингтар изпрати напред съгледвачи и макар скоростта да беше добра, не бе толкова изтощителна за конете като предишния ден. Ранд си помисли, че Ингтар може би си дава сметка, че няма да се справят за един ден. Според Хюрин, следата продължаваше да води на юг. Но два часа след изгрев слънце, един от съгледвачите се върна в галоп. Изоставен бивак пред нас, милорд, на билото на Ей Онзи Хълм с нощи там трябва да е имало поне 30-40 от тях. Ингтар заби шпори в хълбуците на коня си, като че ли му бяха докладвали, че мраколюбците все още са там. Иран трябваше да пришпори Дорчо, за да не го стъпчат препускащите зад него шиенарци. Нямаше кой знае какво за гледане. Студена пепел от лагерните огньове, скрити добре сред дърветата и нещо подобно на останки от храна, изсипано върху тях. Купи изпражнения, Твърде близо до огньовете, по които вече бръмчаха мухи. Ингтар слезе от коня да огледа бивака. Хюрин заобиколи билото, душейки. Ранто стана на коня си заедно с другите мъже. Не изпитваше особена охота да се приближава до бивак, където бяха нощували трулуци и мраколюбци. И чезнещ. И нещо още по-лошо. Мат скочи от коня си и се закатери по склона към лагера. Така ли изглеждал един лагер на мраколюбци? Е, намирисва малко но не забелязвам някаква особена разлика. Той ритна в една от купчините пепел и вдигна парче от горял кокъл. Я да видим какво ли ядат мраколюбците. Не прилича на овчи кокъл, нито на кравешки. Тук е било извършено убийство. Промълви мрачно хюрин и отри от носа си скърпа. По-лошо и от убийство. Тук е имало тролуци, каза Ингтар и изгледа мат право в очите. Предполагам, че са огладнели, а мраколюбците са им били под ръка. Мат веднага захвърли увъгления кокъл и изпъшка така, сякаш щеше да повърне. Вече не вървят на юг, милорд, казах Юрин, и посочи назад, на северо-исток. Може пък в края на краищата да са решили да тръгнат към погибелта, като ни заобиколят. Може би просто са се опитвали да ни отвлекат на юг. Сякаш сам не вярваше на думите си. Изглеждаше объркан. Каквото и да се опитват, изрева Ингтар. Ей, сега ще ги хвана аз на конете, но след малко повече от час Хюрин отново дръпна юздите. Отново са сменили посоката, милорд. Отново на юг. И са убили някого тук наблизо. В низината между двата хълма не се виждаше пепел, но след няколко минути търсене намериха трупа. Сгънат на кълбо мъж, сврян под храстите. Тилът му беше хлътнал. Очите му се бяха изцъклили от силния удар. Никой не можа да го разпознае, макар да бе облечен в шиенарски дрехи. Няма да си губим времето да погребваме мраколюбци, изръмжа Ингтар. Продължаваме на юг. И още преди да го е изрекал, ги поведе. Денят обаче премина по същия начин, както предния. Юно оглеждаше следите и ги уверяваше, че са спечелили малко преднина спрямо преследваните. Здрачът настъпи, без да видят трулуци или мраколюбци, а на следващата заран се натъкнаха на друг, изоставен лагер – и на още едно убийство според Хюрин и на нова смяна на посоката, този път на северозапад. След по-малко от два часа следата се натъкна на нов труп, на мъж, чийто череп беше разцепен от брадва, после отново смяна на посоката. Пак на юг. Отново съкръщаваха разстоянието според Юно. И отново нищо в далечината, освен смътни силуети на ферми, докато не настъпи нощта и следващия ден беше същият, с смяна на посоките, убийства и всичко останало, както и последващият. Всеки изминал ден ги приближаваше все повече до преследваните, но Инктар похтеше от гняв и ги подканяше да увеличат скоростта. Напомняше им какво им бе възложила Амирлинския трон – да върнат рога на Валир, като преодолеят всякакви препятствия. Говореше им за славата, която ще да си спечелят, как имената им ще ли да се увековечат в сказания и в историята, в приказки на веселчуни и песни на бардове, че ще ли да бъдат мъжете, намерили рога. Говореше им непрестанно и се взираше напред по невидимата следа, сякаш в края и лежеше собствената му надежда за светлината. Дори Юно взе да го гледа накриво. Продължиха така, докато не стигнаха река Еринин. Според Ран, това изобщо не можеше да се нарече село. Шепа каштурки с дървени покриви, и страхи почти до земята на билото на един хълм на тречното русло, огрени от утринното слънце. От тук, изглежда, не минаваха много хора. Само преди няколко часа бяха напуснали поредния си стан и беше дошло време да намерят поредните останки от бивака на мраколюбците, както всеки ден, но този път не видяха нищо такова. Самата река с нищо не наподобяваше на пълноводната Еринин, както я описваха в сказанията, но пък тук тя беше близо до изворите си в гръбнака на света. Буен поток, не повече от 60 стъпки широк, с брегове, обрасли с дървета и сал, завързан на дебело въже между двата бряга, забил нос в отсрещния бряг. За първи път следата водеше право към човешко обиталище, право към къщите на хълма. По единствената прашна улица, около която бяха скупчени къщите, не се мяркаше жива душа. Засада ли и е, милорд? Промълви тихо юно. Ингтар даде необходимите указания и шиенарците снишиха пиките си и се пръснаха, за да обкръжат къщите. После по сигнал с ръка от страна на Ингтар, те се втурнаха в галоп от четири посоки между къщите. Копитата на конете им вдигаха облаци прах. Жива душа не се мяркаше. Ездачите дръпнаха юздите и прахът започна да се сляга. Ран прибра стрелата, която бе опънал на тетивата. Мат и Перин направиха същото. Лоял и Хюрин стояха на мястото, където ги бе оставил Ингтар, и гледаха притеснено. Ингтар им махна с ръка и Ранд и останалите поеха напред да се присъединят към шиенарците. Миризмата на това място не ми харесва, промърмори Перин, когато се озоваха сред къщите. Хюрин го изгледал задачено. Мирише на нещо лошо. Проклетите мраколюбци и тролоците са минали направо от тук, милорд, каза Юно. Направо към сала кръв и пепел. Адски късмет ще имаме, ако не са го насекли, да ги вземат мътните дано. Къде са хората? Попита Лоял. Вратите стояха отворени, на прозорците се вееха пердета. Но въпреки тропота на копитата, не беше се появил никой. Претърсете къщите, разпореди се Ингтар. Мъжете слязоха от конете и се затичаха да изпълнят заповедта му. Но скоро се върнаха, клатейки унило глави. Просто са изчезнали, милорд, докладва Юно. Няма ги да ме изгори дано. Все едно са се вдигнали и са решили изведнъж да тръгнат, да ги тръшне дано. Той изведнъж млъкна и посочи една къща за Тингтар. За този прозорец има някаква жена. Как съм я изтървал да я тръшне дано и се затича към къщата преди някой от останалите да успее да се помръдне. Не я плаши, извика му Ингтар. Юно, трябват ни сведения. Светлината да те ослепи дано, Юно, не я плаши. Едноокият изчезна през отворената врата. Инктар отново надигна глас. Няма да ви навредим, добра жено. Ние сме войни на лорд Тагелмар от Валдара. Не бой се, няма нищо лошо да ти сторим. Горе на къщата се отвори прозорец и от него се показа Юно, оглеждайки се като подивял. Изруга гръмко и се прибра. Последваха нови трясъци и тропот, като че лириташе разни вещи. Накрая той пак се появи на прага. Изчезна, милорд. Но беше там. Жена в бяла дреха на прозореца. Видях я. И вътре за миг ми се стори, че я мернах, но после изчезна и... Той си пое дълбоко дъх. Къщата е празна, милорд. Силното вълнение му попречи да изругае отново. Пердетата промърмори мат. Привидяло му се от проклетите пердета. Юно го изгледа остро и се върна при коня си. Къде може да са отишли? Обърна се ранд към лоял смяташ ли, че са избягали, когато са дошли мраколюбците, и тролоците и мърдрал, и онова, по-лошото според Хюрин. Умни хора са били, ако са успели да избягат толкова бързо, опасявам се, че мраколюбците са ги отвлекли. Ранд, отвърна замислено лоял. Гигантът направи неприятна гримаса, почти се озъби. И ноздрите на подобния му назурла нос се разшириха. За храна на тролоците. Ран преглътна, и съжали, че изобщо бе попитал. Не беше много приятно да си помисля човек с какво се хранят тролуците. Каквото и да е сторено тук, каза Инктар, са го направили мраколюбците. Хюрин, имало ли е насилие тук? Убийство. Хюрин. Хюрин се стресна в седлото си и се заозърта диво. До този момент се беше загледал отвъд реката. Насилие ли е, милорд? Насилие, да, но не е убийство. По-скоро, не съвсем. Той погледна косо към Перин. Такова нещо до сега не съм надушвал, милорд. Но е имало насилие. Прекосили ли са реката? Проверили добре? Прекосили са я, милорд. Хюрин се загледа с тревога към отсрещния бряг. Прекосили са я. Но онова, което са направили от другата страна, той потръпна. Ингтар кимна. Юно, искам салът да се докара тук. И от срещната страна да се огледа преди да се прехвърлим. Това, че тук няма засада, още не означава, че няма да има отвъд, когато ще сме се разделили. А този Сал, както го гледам, няма да може да прекара всички ни наведнъж. Погрижи се. Юно се поклони и след няколко мига Раган и Масема вече си помагаха един на друг в свалянето на броните. Съблякоха се голи до кръста по бричове, затъкнали по една кама отзад на кръста, и се затичаха с кривата си походка на ездачи към реката. Зацапаха в нея и тръгнаха през течението. Придържайки се за въжето, предназначено за сала. По средата реката стигаше до кръста им и течението беше силно, но въпреки това те бързо я прекосиха. Прехвърлиха се през перилата на сала и след това се скриха сред дърветата от среща. След цяла вечност двамата мъже се появиха отново и избутаха сала през реката. Масема остана да го привърже към брега, а Раган се затича към чакащия инктар. Лицето му беше пребледняло и черният белек. Изпъкваше на бузата му. Явно беше потресен. На другия бряг. На другия бряг няма засада, Милорд, но той се поклони ниско. Милорд, трябва да го видите с очите си. Големия бук на 50 крачки южно от брода. Не мога да го опиша с думи. Сам трябва да го видите. Инктар се намръщи, погледна към Ранд и после през реката помълча малко и отрони. Добре е, Раган. И двамата свършихте добра работа. Тонът му стана малко по-бодър. Юно, двамата с масема да се изсушат. Дайте им нещо горещо, ако може. После прекара и втората група и товарните животни. Обърна се към Ранд. Е, готови ли сме да видим южния бряг на Еринин? И без да дочака отговор, тръгна към брега, заедно с Хюрин и половината копиеносци. Ранд се поколеба само за миг, преди да го последва. Лоял тръгна с него. За негова изненада, Перин избърза пред тях. Мат изчака до последния миг, преди един от шиенарците да започне да развързва сала. Срита коня си в слабините и също се качи на палубата. Рано или късно трябваше да дойда, нали? Промълви той като че ли на себе си. Трябва да я намеря. Ран поклати глава. Мат му изглеждаше толкова здрав, че беше забравил за какво е тръгнал с тях. Да намери камата. Нека Ингтар вземе рога. Искам само камата за мат, ще я намерим мат. Приятелят му го изгледа сърдито, спирайки с презрение очите си на сетрето му и му обърна гръб. Ранд въздъхна. Всичко ще свърши добре, Ранд. Промълви тихо лоял. Все някак ще се оправи. Течението задърпа сала, след като го отвързаха от брега, но копиеносците, макар и смъка, успяха да го подкарат към другия бряг. Точно така напуснахме родния край. Неочаквано се обади Перин. Притарено в сал. Пак така беше. Но този път ще е по-лошо. Как по-лошо? Попита Ранд, но Перин не му отговори. Взираше се в отвъдния бряг и златистите му очи сякаш засветиха, но не от нетърпение. След минута мат също се обади. Как по-лошо? По-лошо ще е. Подушвам го. Беше единственият отговор на Перин. Хюрин го изгледа нервно, но всъщност Хюрин непрекъснато гледаше нервно, откакто бяха напуснали Фалдара удариха се в южния бряг с глух тътен и шиенарците, които бяха дърпали въжето, се качиха по конете си, с изключение на двама, на които Ингар нареди да върнат сала за останалите. Всички други ги последваха нагоре по брега. Отначало Ранд взе силуетите, увиснали на ръцете си от дебелите сиви клони на бука, заплашила, але ни плашила, а след това разпозна две лица – Чанго и другия мъж, когато беше видял на стража в тъмницата с него. Нидао, с изцъклени очи, оголени зъби, изгърчени от болка. Перин измоча гърлено. По-лошо от това не съм виждал, милорд. Плахо промълвих Юрин. Не съм и помирисвал по-лошо от това, като изключим миризмата в тъмницата на фал дара онази нощ. Ран панически подири празнотата. Пламъкът се олюля и трепкащата му, предизвикваща гадене светлина заполсира заедно с конвулсивните му преглъщания, но той пришпори съзнанието си, докато целият не се оказа обгърнат от празното. Гаденето обаче продължаваше да пулсира сред празнотата. Този път не извън нейния свод, а вътре. Нищо чудно, като гледам този ужас, мисълта му запръщя през празнотата като капка вода върху нажежена скара. Какво е станало с тях? Одрали са ги живи, чу нечи глас зад гърба си, извуците от още е гърло, на повръщане. Помисли си, че сигурно е мат, но беше много далече от него, както се беше свил в празнотата. Но гаденето продължаваше да потръпва в него. Струваше му се, че ако се поддаде, ще повърне всичките си вътрешности. Свалете ги, изхриптя Интгар. Поколеба се за миг, след което добави. Погребете ги. Не можем да сме сигурни дали са били мраколюбци. Може просто да са ги взели като пленници. Нека поне да усетят последната прегръдка на майката. Неколцина от мъжете колебливо подкараха конете си към тях, извадили ножове дори за закалените в битки шиенарци, не беше лесна задача да срежат въжетата и да свалят обезобразените трупове на двама души, които познаваха. Добре ли си, Ранд? Попита Инктар. И аз не съм свикнал на такава гледка. Да, добре съм, Инктар. Ранд остави празнотата да излее. Без нея сякаш му стана по-леко. Стомахът му продължаваше да е свит, но му стана малко по-добре. Инктар кимна и извърна коня си, за да следи работата на хората си. Погребението беше просто. Изкопаха две ями в земята и положиха вътре двата трупа, докато останалите войни гледаха безмълвно. Копачите започнаха да засипват телата с пръст, без да чакат подкана. Ранд беше потресен, но Лоял тихо поясни. Шиенарците вярват, че всички сме произлезли от земята и трябва да се върнем в земята те никога не използват ковчези или савани и труповете никога не са облечени или покрити. Земята трябва да поеме тялото. Последната прегръдка на майката така го наричат. И никога не произнасят други надгробни слова, освен светлината да грее над теб и създателят да те подслони. Последната прегръдка на майката ти казва добре дошъл отново от дома. Лоял въздъхна и поклати голямата си глава. Не допускам, че този път някой ще го произнесе, каквото и да казва Инктар, Ранд, почти сигурно е, че Чангу и Нидао са заклали стражите при кучешката порта и са пуснали мраколюбците в цитаделата. Сигурно точно те са виновни за всичко това. А тогава кой изстреля стрелата срещу, срещу Амирлин, Ранд преглътна. Кой стреля по мен? Лоял не отвърна нищо. Юно пристигна с останалите мъже и товарните коне, когато последната буца пръст, бе хвърлена върху гробовете. Някой му каза, какво са намерили, и едноокият се изплю. Тия изроди тролоците го правят понякога в погибелта. Когато искат да ти скъсат проклетите нерви или да те предупредят да не ги гониш, да ги тръшне проклетниците. Да ме изгори дано, ама сега номерата им няма да минат. Преди да потеглят, Ингтар се спря на коня си пред двата небелязани гроба, две могилки гола пръст, като че ли твърде малки, за да са приютили човешки тела. И след кратък размисъл произнесе – светлината да грее над вас и Създателят да ви подслони. Последната прегръдка на майката ви казва – добре дошли отново у дома. След като вдигна глава, той изгледа всеки от мъжете един по един. Лицата на всички бяха безизразни, а неговото – съвсем. Те спасиха живота на лорд Агелмар в Тарвинската клисура. Каза той, неколцина от войните кимнаха. Сега на къде, Хюрин? На юг, Милорд. Хващай и следата и напред. Ловът продължава. Лесът скоро отстъпи налеко на леко нагъната равнина, прорязана тук и там от плитки потоци. Чудесна местност за конете. От време на време, пред погледа на Ранд, се мяркаха смътни силуети на самотни ферми или нещо, което наподобяваше на далечно село, с пушек, издигащ се от комини на няколко мили далече, и нещо, което сякаш проблясваше на слънцето, но земята около тях си оставаше безлюдна. Инктар изпрати напред двама съгледвачи, чиито фигури се виждаха само докато изкачваха поредното полегато възвишение. На врата му висеше сребърна свирка, с която можеше да ги повика, ако Хюрин им кажеше, че следата завива. Но тя не завиваше. На юг. Все на юг. При тази скорост, след 3-4 дни, ще стигнем полето на Талидар, каза Инктар мястото на най-голямата победа на Артур, ястребовото крило, когато получовеците повели тролоците от погибелта срещу него. Шест дни и шест нощи продължила битката, а когато свършила, тролоците се оттеглили в погибелта и повече не посмели да го предизвикват. Там той вдигнал паметник в чест на победата си, шпил, висок сто растега, и не позволил да издялат на него името му, а само имената на загиналите в битката и златно слънце на върха, символ, че там светлината е възтържествувала над сянката. Бих искал да го видя, каза Лоял. Никога не бях чувал за този паметник. Ингтар помълча малко, а когато отново проговори, гласът му беше унил. Няма го вече паметника, строителю. След като ястребовото крило умрял, онези, които повели войни за дяловете на империята му, не могли да понесат този паметник да напомня за неговата победа, въпреки, че името му не се споменавало нищо не е останало освен могилата, на които бил издигнат. След 3-4 дена поне нея ще видим. Тонът му не позволяваше повече въпроси. Когато златното слънце се издигна над главите им, минаха покрай някаква постройка, квадратна и издигната от кирпич, на по-малко от миля в страни от пътя им. Не беше висока, само два етажа, които бяха непокътнати, доколкото можеше да се прецени, но покриваше широко пространство. От нея лъхаше на отдавнашна запуснатост. Покривите се бяха срутили, с изключение на някои жалки останки от тъмни каменни плочи, клатещи се върху изсъхналите, скършени тавански гради. Мазилката почти навсякъде се бе олющила, разкривайки отдолу тъмните, изронени от времето тухли. Зад срутените стени се виждаха празни, обрасли странак и дървета дворове и стай, чифлик, поясни Ингтар, малкото бодрост, която си бе възвърнал, като че ли се стопи, когато погледна към постройката. Докато Харат, Дакар все още се крепяла, тукашният чифликчия сигурно е обработвал земята поне на една левга около връст. Овощни градини сигурно. Харданите много обичаха овошките. Харат, Дакар ли? Попита изненадан Ранд. Вие младите вече не учите ли история? И сумтя Ингтар. Харат, Дакар, столицата на Хардан, някогашната държава, през която сега минаваме. Виждал съм една стара карта, отвърна му със стегнато гърло Ранд. Знам за някои страни, които вече ги няма. Маредо и Глобан, както и Каралейн, но на нея нямаше Харден. И другия е имало някога, които сега са изчезнали. Намеси се Лоял, Мар Хадан, която сега е Хадан Мърк, а също и е Алмот. Кинтара. Сто годишната война, Раздробила империята на Артур и Астребовото крило на много държави, по-малки и по-големи. Малките били погълнати от по-големите или обединени, като Алтара и Моранди. По-скоро принудени да се слеят, отколкото обединени, ако питате мен. И какво е станало с тях, настоя да разбере Мат. Ранд не бе забелязал, че двамата с Перин са се присъединили към тях. Последния път, когато ги видя, яздеха на опашката, колкото може по-далече от него. Не са могли да издържат, отвърна Огьерът. Или реколтата се проваляла, или търговията. Положението на хората се влушило. Едно или друго се проваляло и държавите отслабвали. Често съседните страни поглъщали земята, след като жителите й намалявали и народите изчезвали. Но тези присъединявания никога не траели дълго. След време земята оставала съвсем обезлюдена. Някои селища се задържали по-дълго, но повечето изчезвали. И се превръщали в пустош. Минали са вече почти 300 години, откакто Харат, Дакар бил окончателно напуснат. Но дори и преди това, той бил като куха-черупка, скрал, който не можел повече да управлява и това, което се намирало сред градските стени. Доколкото знам, днес Харат, Дакар е напълно запустял. Всички градчета и големи градове на Хардан са изчезнали, камъкът от градежите им бил изнесен от фермери и селени за да го използват, но повечето ферми и села, изградени с него, също изчезнали. Така поне съм чел, а това, което виждам, не е по-различно от писаното. Голяма плячка е бил Харат, Дакар почти 100 години. Горчиво заговори Ингтар. Най-накрая хората му го напуснали и градът бил разрушен, камък по камък. Всичко се стопило. И това, което не се е изгубило, и то се стопява. Всичко навсякъде се топи почти няма държава, която наистина да контролира изцяло територията, за която претендира, че е нейна, и няма почти нито една страна, която днес да претендира на карта за онова, което е притежавала до преди стотина години. Когато стогодишната годишната война приключила, човек е можел да язди непрекъснато от една държава в друга, от погибелта до морето на бурите. А сега яздим през диви местности, за които никоя страна не претендира, почти през целия път. Ние в граничните земи си водим нашата непрекъсната битка с погибелта, което ни държи още силни. Може би те не са имали такъв враг, който да ги държи силни. Казваш, че са отслабнали строителю. Да, отслабнали са, но коя ли нация, която днес е силна, няма утре да западне. Ние, цялото човечество, сме пометени. Пометени сме като плавен от наводнение. Колко ли още остава преди всичко, освен граничните земи да изчезне? и колко ли време остава, докато и ние не поддадем, и по света не остане нищо друго, освен тролоци и мърдрали, по целия път, чак до морето на бурите. Всички замълчаха потресени. Дори и мат не посмя да се обади. Инктар яздеше, потънал в мрачните си мисли. След известно време, съгледвачите се върнаха в галоп, изправени на седлата си и вдигнали високо копията си. Село пред нас, милорд. Не са ни видели, но се намират точно по пътя ни. Ингтар, който беше забил поглед в кафявата пръст, се оттърси от унинието си, но не проговори, докато не стигнаха билото на едно ниско възвишение и не погледнаха надолу към селото, а и тогава само им заповяда да спрът, след което извади далекоглед от дисагите зад седлото си и го вдигна да огледа селото. Селото беше голямо колкото е Мондово поле, но не можеше да се сравни с градчетата, които Ранд беше прекосил, откакто напуснаха две реки, камо ли пък с големите градове. Всички къщи бяха ниски и замазани с бяла глина, а стръмните им покриви, като че ли бяха обрасли с трева. Десетина вятърни мелници, пръснати из селото, се въртяха лениво и дългите им, покрити с плат, перки проблясваха бели на слънцето. Ниска стена ограждаше селото, обрасал с трева насип, висок до гърдите, а пред него имаше широк ров с заострени колове, забити на дъното. В отвора, който се виждаше в стената, нямаше порта, но Ранд предположи, че той може лесно да се запуши с някоя кола или фургон. Хора не се мяркаха. И куче не се вижда, каза Ингтар, и прибра далеко гледа в дисагите си. Сигурни ли сте, че не са ви видели? Не, освен ако самият тъмен не е бил на тяхна страна, милорд. Отвърна единият съгледвач. Дори не прехвърлихме възвишението, но и ние не забелязахме жива душа, Милорд. Ингтар кимна. Следата, Хюрин. Хюрин си пое дълбоко дъх. През селото, Милорд. Право през него, доколкото мога да съди от тук. Отваряйте си очите, разпореди се Ингтар, стиснал юздите на коня си. И не вярвайте, че са приятели, дори да ви се усмихват, ако изобщо там има някой. Той бавно ги поведе към селото и се пресегна да разхлаби меча в ножницата. Ран чу дрънченето на метал, след като войните го последваха. След малко и той дръпна меча си, за да го подготви за измъкване. Да се мъчиш да оцелееш не беше като да се правиш на герой. Смятате ли, че тези хора могат да помагат на мраколюбците? Обърна се Перин към Инктар. Те не обичат много шиенарците, отвърна Инктар. Смятат, че трябва да ги закриляме. Или ние, или кайриенците кайриенците наистина са предявявали претенции за тази земя, след като последният крал на Хардан починал. Чак до Еринин. Но не могли да я задържат. Отказали са се от нея преди стотина години. Малкото население, останало да живее тук, няма защо да се страхува от тролоци толкова далече на юг, но пък е пълно с разбойнически банди. Затова са вдигнали стената и са изкопали рова. Всички села в тези краища го правят. Биха се заклели на всеки крал, който ще им осигури за крила, но нашите сили едва ни стигат срещу тролоците. Но тъй или иначе не ни обичат. Когато наближиха отвора в ниската стена, той отново извика. «Отваряйте си очите!» Всички улици водеха към селския площад, но по улиците нямаше никой и никой не надничаше зад прозорците. Дори и куче не се мяркаше нито пиле. Нямаше жива душа отворени прозорци се полюшваха на пантите си и скърцаха на вятъра на фона на ритмичното потракване на вятърните мелници. Конските копита кънтяха силно по отъпканата пръст на улиците, като при сала, промърмори Хюрин. Но по-различно. Яздеше изгърбен на седлото си, присвил глава, като че ли искаше да се скрие. Имало е жестокост, но... Не знам. Тук е било лошо. Мирише лошо. Юно, каза Ингар. Вземи едно отделение и претърсете къщите. Ако намерите някого, доведете ми го на площада. Но този път не ги плашете. Искам отговори, а не хората да са изплашени до смърт. Ранд се огледа колебливо. Скърцащите врати, тракащите перки на мелниците, конските копита, всичко това вдигаше такъв шум, сякаш други звуци в този свят не съществуваха. Огледа къщите. Пердетата от един разтворен прозорец се блъскаха в стената отвън. Всичко изглеждаше безжизнено. Той въздъхна, слезе от коня и се запъти към най-близката къща, а после спря и зяпна във вратата. Най-обикновена врата. От какво се боиш? Дощя му се да не изпитва странното усещане, че зад нея го очаква нещо. Бутна и я е отвори. Стаята беше чиста и спретната. Масата беше подредена за ядене, с столове с кожени облегалки около нея, в някой от блюдата вече бе сипана храна. Ятя мухи бръмчаха над купите с ряпа и грах, други над истиналото печено в тавата с желирала се мазнина. Пърче от печеното беше отрязано и вилицата беше останала забита в мръвката, а ножът беше паднал в тавата, като че ли го бяха изтървали. Ранд пристъпи и влезе. Примигване. Усмихнато, плешивял мъж в грубо изтъкани дрехи постави парче месо върху блюдо, поднесено от жена с огробяло лице. Тя също се усмихваше. Добави ряпа и грах в блюдото и подаде на едно от децата, седнали край масата. Децата бяха шест, момчета и момичета, от почти отраснали до толкова малки, че очите им едва надничаха на тръба на масата. Жената каза нещо и момичето, което поемаше блюдото от ръката й, се засмя. Мъжът започна да реже второ парче. Изведнъж друго момиче изпищя и посочи вратата към улицата. Мъжът изтърва, ножа в тавата, извърна се и също изкрещя. Лицето му се изпъна от ужас. И тъй дръпна към себе си най-близкото дете. Жената грабна друго и отчаяно даде знак на останалите. Остата й мърда бързо и беззвучно. Всички запристъпваха заднишком към вратата в дъното на стаята. Тя се отвори и примигване. Ранд не можеше да помръдне. Бръмченето на мухите над масата се усили. Дъхът пред устата му стана на пара. Примигване. Усмихнато плешивял мъж в грубо изтъкани дрехи постави парче месо върху блюдо, поднесено от жена с огробяло лице. Тя също се усмихваше. Добави ряпа и грах в блюдото и го подаде на едно от децата, седнали край масата. Децата бяха шест, момчета и момичета, от почти отраснали до толкова малки, че очите им едва надничаха на тръба на масата. Жената каза нещо и момичето, което поемаше блюдото от ръката й, се засмя. Мъжът започна да реже второ парче. Изведнъж друго момиче изпищя и посочи вратата към улицата. Мъжът изтърва ножа в тавата, извърна се и също изкрещя, лицето му се изпъна от ужас и той дръпна към себе си най-близкото дете. Жената грабна друго и отчаяно даде знак на останалите, Остата й мърдаше бързо и беззвучно. Всички запристъпваха заднишком към вратата в дъното на стаята. Тя се отвори и примигване. Ранд направи усилие, но мускулите му се бяха вкочанили. В стаята ставаше все по-студено. Опита се поне да потръпне, но не успя. Над цялата маса летяха мухи. Пресегна се към празнотата. Светлината беше там. Но това сега не го интересуваше. Трябваше да. Примигване усмихнато плешивял мъж в грубо изтъкани дрехи постави парче месо върху блюдо, поднесено от жена с огробяло лице. Тя също се усмихваше. Добави ряпа и грах в блюдото и го подаде на едно от децата, седнали край масата. Децата бяха шест, момчета и момичета, от почти отраснали до толкова малки, че очите им едва надничаха на тръба на масата. Жената каза нещо и момичето, което поемаше блюдото от ръката й, се засмя мъжът започна да реже второ парче. Изведнъж друго момиче изпищя и посочи вратата към улицата. Мъжът изтърва ножа в тавата, извърна се и също изкрещя, лицето му се изпъна от ужас и той дръпна към себе си най-близкото дете. Жената грабна друго и отчаяно даде знак на останалите. Остата й мърдаше бързо и беззвучно. Всички запристъпваха заднишком към вратата в дъното на стаята. Тя се отвори и примигване стаята замръзваше. Толкова е студено. Масата почерня от мухи. Стените се превръщаха в гъмжаща маса от мухи, подът, таванът, всичко почерня от тях. Запълзяха по рант, покриха го, запълзяха по лицето му, по очите му, навираха се в носа му, в устата му. О, светлина, помогни ми! Студено! Мухите бръмчаха като тътен. Студено! Студът проникна в празнотата, свивайки я, заклещвайки го в лед. Отчаяно се пресегна към потрепващата светлинка. Стомахът му се сгърчи, но светлината беше топла. Топла. Гореща. Стана горещо. Изведнъж започна да разкъсва нещо. Не знаеше какво е, нито как. Паежини, изплетени от стомана. Лунни лъчи, издялани от камък. Те се загърчиха и започнаха да се топят от зноя, извиращ от него зной като в ковашка пещ, зной като лумнал свят, зной като... Свърши се. Пъшкайки, той се огледа с широко отворени очи. Няколко мухи лежаха по печеното в тавата. Мъртви мухи. Шест мухи. Само шест имаше повече в купите, пошепа малки черни точици сред студените зеленчуци. И всичките мъртви. Залитайки, той се измъкна през вратата и се озова на улицата. Мат тък му се връщаше от една съседна къща и клатеше глава. И тук няма никой, каза той на Перин, който не беше слязал от коня си. Сякаш просто са станали посред вечеря и са изчезнали. От към площада се човик. Намери ли са нещо? Извика Перин и заби петик в хълбуците на коня си. Мат се метна на седлото и препусна след него. Ранд се качи на Дорчо по-бавно. Конят се извърна, като че ли доловил безпокойството му. Докато препускаше към площада, той поглеждаше към околните къщи, но не можеше да задържи погледа си дълго. Мате е влязал в една от тях, но не му се е случило нищо, реши, че повече кракът му няма да стъпи в някоя къща от това село, та каквото ще да става. Пришпори Дорчо и се понесе още по-бързо. Всички стояха неподвижни като статуи пред една голяма постройка с широки двойни врати. Рант не му приличаше на хан. Първо, нямаше табела. Може би бе просто място, където селените се събираха. Присъедини се към безмълвния полукръг, изяпна на там, където гледаха всички. На вратата беше разпънат някакъв човек с забодени в китките и раменете му клинове. Други клинове бяха забучени в очите му, за да държат главата му изправена. Тъмна, засъхнала кръв, се бе стекла по бузите му стърготини по дървото зад ботушите му показваха, че е бил жив, когато са му сторили това. В началото поне. Дъхът на ран секна. Не беше човек. Тези черни дрехи, почерни от черното, не бяха на човек. Вятърът развяваше единия край на плаща му, измъкнал се изпод тялото. Не винаги го правеше, той знаеше това много добре. Вятърът обикновено не развяваше тези дрехи а бледото безкръвно лице всъщност не бе имало очи. Мърдрал, изпъшка той и сякаш тази дума отпусна всички останали. Те се размърдаха и сякаш отново се сетиха да дишат. Кой? Започна мат, но млъкна и преглътна. Кой може да направи това на един чезнещ? Гласът му прерасна в грак. Не знам, каза Инктар. Наистина не знам. Той ги огледа, взирайки се в лицата им, може би за да се убеди, че всички са тук а и не смятам, че ще научим нещо повече. Продължаваме. На конете, Хюрин намери следата, извеждаща от това място. Да, милорд. С най-голямо удоволствие, милорд. Ето на там, милорд. Все още продължават на юг. И те поеха извън селото, оставяйки мърдрала така, както го бяха намерили, прикован на вратата, с вятъра, развяващ черния му плащ. Хюрин пръв се озова отвъд стените на селото, без този път да дочака Ингтар. Но Рант го следваше съвсем плътно.